Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че ни позволяваш отново да събереме в Твоето име, в Божия дом, за да Ти се поклоним, за да Те хвалим, за да се поучаваме, за да Ти благодарим и да търсим от Тебе помощ за изцелени и за благословени. Благодариме Ти, Господи, молиме Те, каквото сме Те оскърбили през тая седмица, прости ни, помилвай ни. Молиме Те за Твоята благодат и Твоята сила. Господи, посети ни с сила отгоре, с сила свише, изпълни ни Твоето присъствие. Души святи, мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни, изпълни ни, изцери ни, утеши ни, Господи, помилвай ни. Исусе Христе, Сине Божий, дай ни благодат за хваление, дай ни благодат за молитва, дай ни благодат, Господи, да можем и да свидетелстваме за Теб и да Те хвалим. Молиме Те, опази това събрание от всяко враже присъствие, от всяко лукаво присъствие. Ние Те молиме за ония души, които са в по-тежко и сериозно състояние, за Анелия, за съвършено изцеление, за Кристина, за съвършено изцеление. Молиме Те за Николина, изцери я, Господи, тя е на възраст, сестра Николина. За Тебе няма значение дали човека е дете или е възрастен. Изгори туморните образования по тялото й, укрепи здравето й, както някога изцери сестра Павлина на 97 години. И тя си премина след това, но си премина здрава. Така Те молиме за сестра Николина. Молиме Те за брат Гергин, не знаеме каква е причината, но той храни се, но се стопява, отслабва. Медицината не може да открие причината, но Ти я знаеш и затова Те молиме, прости греховете на Гергин и изцели тялото. Молиме Те за сестра Здравка, молиме Те за нейния син, за нейния внук, за целия дом. Молиме Те за сестра Мария и брат Иван, укрепи здравето и силите им. Милост за Любомила, милост за Панчо, за брат Христо. Господи, смили се, сега Те молиме, благослови това наше събрание. Молиме Те за Твоето присъствие на това събрание. Прости ни, Господи, че сме закъсняли. Ти си дошъл преди нас, помогни ни да стоим пред Тебе със страх и трепет. Молиме Те, благослови всеки човек, който ще прекрачи прага на този молитвен дом. Амин. Ако е дошъл болен, да си излезне здрав. Амин. Ако е дошъл оскърбен, да си отиде радостен. Да, Господи. Ние Те молиме, Господи, да се изработват плодовете на Святия Дух в живота ни. И ние да помагаме и да носиме мир, радост, кротост, въздържание. Господи, благослови ни да носиме Теб в сърцата си, но и да ги носиме и по домовете, които посещаваме, защото без Тебе нищо не можем да сторим. Да, Господи. Мили се за сестра Йонка, разреши проблема й, ако е волята Ти да замине, ако не е да остане. Също Те молиме и за други млади, които са ни дали да се молиме за тях, които искат да създадат семейства, опази ги от погрешна стъпка, защото понекога тази стъпка е фатална, както за здравето и за щастието, така и за вечния живот. Благослови и Сашо, благослови и други, и Георги, които желаят да имат семейства, за Писер,
и за другите брати и сестри, Ти да промислиш за техния живот. Молиме Те и за двете сестри, болни от шизофрения, Емилия и Кристина, благослови майки, баща и Господи, давай им сили и освободи и развържи този дом от тия проклети. Да, Господи. Благослови страната ни и народа ни, благодарим Ти, че за сега си ни опазил от катастрофални земетресения. Молиме Те да ни опазиш и занапред от катастрофални наводнения. Да се молим за Гърция. Господи, в Гърция има много наши брати и сестри, християни и вярващи. Мнозина са останали без дом за един миг и са загубили всичко. Ние Те молиме тия бедствия да бъдат за покаяние на Твой народ. Промисли, Господи, защото идва зима за тия човеци, които останаха без дом. Смили се за тях, Господи, и опази ги за напред. Молиме Те, опази и Турция, и Югославия, и Македония, и Сърбия, и Румъния от такива катастрофални земетресения. Опази и наводнения, и България от природни бедствия. Господи, стават по магистралите катастрофи с много жертви. Милост за народа ни. Да, Господи. Милост за шофьорите. Милост за пътуващите. Алелуя. По пътищата, по въздуха, по моретата. Господи, милост за сестра Русица, промисли за квартира. Господи, смили се за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Бъди с нас сега, остани с нас това наше събрание. Благодариме Ти, амин. Значи за Гергин виждаме на факло гори. Гергин гори. Сега променяме малко реда, защото на сестра Крушка се е дало на сън и се е казало, че не е угодно на Бога първо да се молим за болни, а първо трябва да бъде поклонение, второ хваление, трето поучение, четвърто благодарение и накрая молитви за болни. Всичко това трябва да... И аз съм съгласен, че първо трябва да се молиме, сега трябва да хвалиме Бога, да се получаваме и той ред е библейски. Така че... Като се молеше... Да. Да няма... Моля тишина! Ако искаш. Се молеше да няма бедствие. Да. Да няма катастрофи. На цялото време виждам една... Главата на една змия, брат Петре, е доста голямо отворена, така езика се показал, до около нея тъмнина. Сатана? За Йонка. За Йонка. За Йонка видях да излита един самолет, обаче този самолет почна да губи височина и се скри зад къщите, дали се разби. Не видях. Не можа да види. Обаче... И за Русица, дето и трябва квартира. Значи виждам една бяла къщичка с червен покрив, триъгълен, с един прозорец отпред, обаче нещо почна да се смалява тази къщичка, стана като детка и къща. Неква къщичка вижда за квартира. Е с марето, ако можеш там, да, теб ще те устрой това, че си на топла по Йонка да му... До края на месеца трябва да се махне на спешно дадени срока за една. Да излизат. Еми, обади се на тази жена, аз вярвам, че ще ти справиш там. Нали няма да дига нещо да... Ева, ако падне, вече... Е, ако падне, вече я дига, ма дано не пада. Yeah.
Бог. Дай слава на Бога за така му. Ще ли да му да ми се да ме да се да се да се да се да се да се да Thank you.
6 дни преди Пасха Исус дойде в Битания, дето беше умрелия Лазар, когато възкреси от мъртви. Там му приготвиха вечера и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапеза. Мария пък като взе литра нардово, чисто, драгоценно миро, помаза нозете Исусови с косата си от три нозете му и къща си изпълни с благоухание от миро. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: защо да се не продаде това миро за 300 динари и парите да се раздадат на сиромаси? Това каза той и не, че се грижеше за сиромасите, защото беше крадец. Той държеше ковчежето и крадеше от това, което там пуска. А Исус рече: оставете я. Тя е запазила това за деня на погребението ми. Защото сиромасите всякога имат и при себе си, а мене не всякога. Голямо множество юдеи узнаха, че там и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазара, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещеници се сговориха да убият и Лазара. Защото поради него мнозина юдеи ги напуснаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим. Взеха палмови клончета и излязоха да го посрещат, като виках: Осана, благословен идещият в име Господне, царят Израилев. А Исус, като намери едно осле, седна го, както е писано: не бой се, дъще Сионова, ето, твоя цар иде възседнал на осле. Учениците му изпърво не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазара из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелстваше. Затова го и посрещна народа, защото бе чул, че той стори това чудо. А фарисеите казваха помежду си: видите ли, че нищо не помага? Ето цял свят тръгна подире му. Между дошлите на поклонение по празник имаше някои елини. Те се приближиха до Филипа, който беше от Вицаида Галилейска, и го помолиха, думайки: Господине, искаме да видим Исуса.
Дохожда Филип обажда на Андрея, де пък и Филип обаждат на Исус. Исус им отговори и рече, дошъл е часът да се прослави Син Човечески. Истина, истина ви казвам. Ако житното зърно паднало в земята не умре, остава си само. Ако ли умре, принася много плод. Който обича душата си, ще я изгуби, а който мрази душата си на този свят, ще я запази за вечен живот. Който ми служи, нека ме последва и дето съм аз там, ще бъде и моя служител. И който служи на мене, него ще почете моят отец. Душата ми сега се смути и що да кажа? Отче, избави ме от този час. Но затова и дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето и прославих и пак ще прославя. А народът, който стоеше и чу това, казваше, гръмна се, други пък казваха, ангел му говори. Исус отговори и рече, не за мене беше този глас, а за вас. Сега е съд на този свят, сега князът на този свят ще бъде изпъден вън. И когато бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. А това говореше като даваше да се разбере от каква смърт щеше да умре. Народът му отговори, ние сме слушали от закона, че Христос пребъдва в веки, а как ти казват, че трябва Син Човечески да бъде издигнат. Кой е този Син Човечески? Тогава Исус им рече, още малко време светлината е с вас, ходете докле, имате светлината, за да ви не обгърне мрак. А който ходи в мрака, не знае къде отива. Докле имаше светлината, имате светлината, вярвайте в светлината, за да бъдете синове на светлината. Като каза това, Исус се оттегни и скри от тях. Ако и да бе направил той толкова чудеса, пред тях те пак не вярваха в него. За да се сбъдне казаното от пророк Исаия слово. Господи, кой повярва на това, що е чул от нас и кому се откри мишцата Господня? Те затова не можаха да вярват, защото Исаия още е рекал. Тези люди ослепиха очите си и вкамениха сърцата си, да с очи да не видят и със сърце да не разумеят и да се обърнат и да ги изцеря. Това каза Исаия, когато бе видял славата му и бе говорил за него. Обаче и мнозина началници повярваха в него, но поради фарисеите не изповядаха, за да не бъдат отлъчени от синагогата, защото бяха обикнали повече човешката слава, отколкото Божията слава. А Исус издигна глас и рече, който вярва в мене, не в мене вярва, а в оногова, който ме е пратил. И който вижда мене, вижда оногова, който ме е пратил. А аз светлина дойдох на света, щото всякой вярваш в мене да му остане в тъмнина. И ако някой чуе думите ми, и не повярва, аз няма да го съдя, защото не дойдох да седа света, а за да спася света. Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще го съди в последния ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, що да кажа и що да говоря. И зная, че неговата заповед е живот вечен и тъй. Което аз говоря, говоря го тъй, както ми е казал Отец. Амин. Амин. И така Господ Исус Христос е в дома на Марта и Мария, а там е и Лазар, който той възкреси от мъртвите. И тук искам само това да ви обърна внимание, че някои считат, че Мария Магдалина
е помазала Исус и му отрила краката, а тук ето какво пише. Коя? Мария, сестрата на Лазар. Тя го е направила. И се бъркат и се объркват. Тя го е направила. И Исус казва, оставете я, тя го направи за погребението ми. И тук искам да обърна внимание на това, което говорихме и понеделник там с братята. Комунистите, нали, социалистите и други революционери искат хората да бъдат равни, но това няма да стане. Защото Исус казва, винаги ще има сиромаси. Едните сиромаси са, защото ги мързи да работят, а другите Господ ги допуска, за да ни изпита какво ще бъде отношението ни към тия сиромаси, които може и да са вярващи, може да искат да работят, но не могат да работят. Писанието казва, който не иска да работи, не трябва да иска да яде. До комунистите казват, който не работи, няма да яде. Защото има хора, които не могат да работят. И затова сиромаси ще има винаги. Наистина в някои държави вече са уредили този проблем и има някакъв минимум от средства да се дават на сиромасите, които да преживяват. Така, като бях във Франция, казаха, че във Франция няма гладен човек. Защото ако някой е гладен, той може да отиде в един ресторант, да каже, че е социално слаб, да се не яде, това нещо се отчита и съдържателът на ресторанта си получава от държавата средствата за храната на тия хора. И въпреки това имаше хора около църквите, налегали такива хипита, ликвиса, полуголи, поли и такива, които хитруват и просят, но некои пък от тях беха наши братя сънародници. По-надолу Господ проповядва и тук искам да ви обърна внимание, запомнете го, този стих 12 глава, 26 стих. Който ми служи, нека ме последва, и дето съм аз, там ще бъде и моя служител. И който служи на мене, него ще почете моя отец. Обръщам се към всички евангелски проповедници, които проповядват, че ние не можем да почитаме апостолите, светиите и майката на Господ Исус Христос. А Господ ги почита. Господ ги почита. Тие, които са му служили, апостоли, служители и така нататък. Той ги почита, Отец ги почита, ние века няма да ги почитаме. Защо? Защото не знаеме писанията, казва Исус и Божията сила. Който обича душата си, ще я изгуби, а който мрази душата си на този свят, ще я запази за вечен живот. Който обича душата си. Сънувах сън пастир Зарев, знаете кой е той, Иван Зарев, беше председател, той е покойник, че ми казва, говори за кръщението със Святия Дух. Той има една малка брошурка, кръщението на Святия Дух в Библията. И нали по този въпрос и аз съм писал и съм говорил, защото има евангелски пастири, които казват, Святия Дух е даден един път за винаги на Петдесетница и повече не е даван. Но това не е вярно. В Библията има още няколко случаи. Това е в Самария, дома на Корнили, в Ефес са описани случаите, когато Святия Дух слиза върху тия хора. И така аз намерих една малка, тънка брошурка от Иван Зарев, която той е проповядвал на някаква конференция. И там, между другото, той е дал един пример, който искам да ви го споделя, защото тук, знаете, по-миналия път дойде един младеж Георги, плаче, отчаян, чита, че е похулил Святия Дух.
А има и други, които ги срещам и аз съм походил в Святия Дух, за мен нямаш живот. И той разказва за един действителен случай. В църквата имало един младеж, духовен младеж, който живял новорождение, кръщение, Святия Дух. Бил духовен младеж, но в църквата се появила една красавица, която била много красива и също нали, казвала, че е вярваща. Идвала редовно на църква, той я харесал и тя го харесала и естествено се оженили. Но малко след женитбата тя му заявила, че никога не е вярвала в никакъв Бог. И не иска да се занимава да ходи на църква, ако иска той да си ходи на църква. Но, за да имат авторитет пред своите роднини и своите познати, те трябва да участват в техните забави, в техните празненства. И този млад мъж започнал да ходи с жена си по тези забави, като се старал сам да се моли в къщи, да поддържа огъня на вярата, но лека по лека изгаснал. Престанал и да ходи на църква. И тогава се разболял. Тогава този младеж, млад човек вече, семейен, си казал, ако ще Господ да ме изцери, ще се върна отново в църквата и ще се върна отново при Бога. И Бог чул молитвата и го изцерил. Дори успял да изиска от жена си да го посещават брати и сестри от църквата. И те започнали да го посещават и да разговарят с него. Но въпреки, че Бог го е изцерил и въпреки, че говорят с него и го канат отново да отиде на църква, той отказва да отиде на църква, като казва, че отдавна вече не го интересува църквата, нито го интересува Бог, нито го интересува Божието Слово. Тогава един от посетилите го братя, може и да е бил самия пастир, го попитал, ако сега умреш, какво ще стане с тебе? А той отговорил, ако сега умра, ще се отзова директно в ада. Аз вярвам, че моето осъждение отдавна е подпечатан. Те се опитали да го разубедят, че има надежда, докато човек диша, има надежда, но той им отговорил, аз обещах пред Бога, че ако Бог ме изцери, ще се върна в църквата, но не изпълних обещанието. Аз започнах да живея този светски живот с още по-голяма сила. С още по-голяма сила тия удоволствия в този свят. Концерти, рок-концерти и други извратени неща, които Господ осъжда. Тогава те му казали, да се молиме за теб. А той отговорил, да се молите за мене, това означава все едно да се молите за дявола. И вашите молитви ще се натрупат на главите ви, ако вие дръзнете да се молите за мене. Защото аз не желая да се молите за мене. Аз не искам да се моля. Чуваш ли, брат Христо, що той казва? Въпреки това ние ще се молим. Какво става с този младеж? И той им казва, аз се отклоних от вярата. Не ме интересува. Аз съм твърдо уверен, че ще отида в ада. Защото знам, че никой не може да отвори небесната врата, която Бог затвори поради неговата справедлива присъда, която Бог затвори за мен поради неговата справедлива присъда.
Тогава извикал жена си и казал: аз знам къде отивам, затова те моля, дай ми една чаша студена вода, защото това може би ще бъде последната чаша вода, която ще избия и във вечността няма кой да ми даде една капка студена вода. Тя му донесла водата, той спил водата, обърнал се към нея и казал: ти си виновна, жено, за това мое вечно проклятие, и издъхнал. Защо ви казвам това? Защото този младеж е решил да си спаси душата. Душата, душевните неща, да си живурка, да си ходи на танци, на сам, на там, по най-различни неща с съпругата му, която не искала да отиде на църква, а е отишла там, за да се ожени за вярващ човек, некои, защото ще знае, че той е вярващ, ще и бъде верен и ще има добро семейство, но самата тя не вярва. Аз съм свидетел на един такъв случай, по-различен. Един мой приятел, красив, интелигентен, добър, повярва в Бога и започна да ходи на църква. На една конференция в НДК се запознава с едно младо хубаво момиче, което също ходи на църква. То започва да ходи на църква, заедно с него ходят на църква. Даже му се обажда и го подкана и казва: айде, закъсняваме, закъсняваме за църква. Естествено, харесали се двамата, ожениха се и не след дълго жена му му казва: аз никога не съм вярвала в никакъв Бог. Когато те видях, много те харесах от първ поглед и реших, че ще направя всичко възможно да се омъжа за теб. Разбрах, че ходиш на църква и се преструвах, че и аз хода на църква. Преструвах се, че аз вярвам. Преструвах се, но сега не вярвам. Тук мъже устоя. Мъже устоя и продължи да си вярва. Продължи да се среща с вярващи хора, да се среща и с мен. Но жена му се разболя от рак. Аз му казах да донесе една дреха, да се молим за нейното изцерение. И когато се молихме за изцерението й, имах едно странно видение. Тя имаше един език, който беше толкова голям. Е толкова голям език. Така излизаше езика. Когато ние се молихме, на дрехата езика и се прибра вътре. Занесаха дрехата и тя се оправи. Или както лекарите казват, мина в ремисия. Подобри се. Но аз имах друго видение, в което виждам, че тя изведнъж отново изкара езика си, така изкара езика си и ми съобщиха, че е починала. Какъв е този език? Не знам какво е станало с тази жена, но е възможност този език да е похулила Святия Дух. Да е похулила Святия Дух. И затова е страшно да се говори неща, които не знаеме. По-добре кажи не знам, отколко да твърдиш и да казваш, че тия езици са от дявола. Ами ако не са от дявола, а ако са от Бога, какво говориш и какво хулиш? Един ден минавах на халите по край спирката на трамвая и чух един брат много разпалено да говори и се доближих, заслушах се да чуя какво говори. И той говореше като на една група хора, че наблизо е 50-ната църква, където християните се молят и призовават кръвта на Исус, за да бъдат кръстени с Святия Дух.
но Бог му открил, че те не се кръщават със Святия Дух, а се кръщават с нечисти духове. И когато говорят с езици, техните духове се бият. Това чух, пред Бога това говоря. Заминах си. Не ми беше приятно да се препирам с него, но тая нощ сънувах сън. Този човек счете кръвта на Исус за нечиста. Наскоро след този случай научих за него, че е паднал от един покрив и е загинал. Казвам тия неща, защото има най-различни проповедници, които се проповядват, промъкват и говорят неща, които не са наясно. И, нали, аз намерих тая брошурка на Иван Зарев, тя е малка, но това, което той говори, нали, и аз се занимавам с това нещо, че не е вярно, че Святия Дух е слезнал само на Петдесетница. Слезнал е в дома на Корнели, слезнал е в Самария, слезнал е в Ефес по различни начини. Някои обаче твърдат, че при всички тези случаи е казано, че са говорили други езици. В Самария не пише такова нещо. Пише само, че Святия Дух слезна върху вярващи. Да се отрича кръщението със Святия Дух е меко казано нереално наистина, но по-ясно казано си е чиста лъжа. Защото има толкова случаи на кръстени хора. Но ето ние чухме от този пример. Аз вярвам, че този пример, който го дава пастир Зарев, му е сигурно и той е присъствал, може и той да му е задавал тия въпроси, че е възможно отклонение, отпадане от Святия Дух. И този млад човек, този хубав човек от тая църква, която си отишъл, е заявил, че отива в вечно проклятие, защото се е отдръпнал от църквата, напуснал е църквата, престанал е да се моли, престанал да чете, заради това, че е намерил какво? Щастието, душата си, жената си. Затова, нека ме чуят, ние се молиме сега. За Антуанет, молиме се за Сашо, молиме се за Николай, молиме се за Полина, молиме се за Йонка, молиме се и за други сестри и братя. Да се задумят. Да се задумят. Внимавайте къде се задумявате. Внимавайте. Аз ви казвам, че по-добре живеят двама атеисти, защото са на един дух, отколкото християни на атеист, защото те са два свята. Атеиста е от света на дявола, християнина е от небесното царство и те не могат да бъдат единодушни. Затова ония, които мислят да създават семейства, да внимават, ние се молиме за тях, за Николай, за Антуанет, за Сашо, за другите. За Росен идва тук един брат, Росен от време на време. И така да внимавате, защото след това става много трудно и страшно. Между нас идваше една сестра, само че аз забравих дали беше от Банкя или от Божурище, но оттам некъде идваше. Тя беше млада жена, девица и търсеше да си намери другар, да се ожени. И тогава един от пастирите я запознал с един интелигентен, образован млад човек. Тя го харесала и помогнали да се омъжи за него. Мина известно време, роди им се момиче, то порасна, стана на около 10 години. И един ден тя с момичето дойде у нас, плаче и викам какво се е случило. Ами мъжа ми е пана за косата, натисна ме на земята, даде ми един лист и една химикалка и каза, пиши,
На първо место в моя живот е мъжа ми. На второ семейството и на трето Бог. Но аз написах. На първо место в живота ми е Бог. И той започна да ме бие. Ама жестоко ме приби ме от бой. Пиши на първо место е мъжа ми. Нема да пиша. Убий ме, аз те пиша, че на първо место в живота ми е Бог. Изядох боя, но от тогава, нали, вече знам, че той е атеист и се оказа, че той е работил в милицията, нещо цивилен милиционер, и казва, е, той е пастир, не знаеш ли, че той е работил в милицията? Не знам, не мога да кажа да го съда, нито мога да кажа, че е знаел, нито че не е знаел. Но е възможно и пастирът е работил към милицията, отде да знам. Обаче, преди да се ожени сестро ти, попита ли този човек вярващи Бога? Попита ли го? Ели го видя, че е красавец и айде, залете след него. А сега пък го огледа и викам, дали па нема някои добри качества този човек? Нищо, че ти си полицай или милиционер. И тя вика, абе знаеш ли, че има много добри качества? Има качества, които вярващи хора не ги притежават. Той е много милостив, много е точен, при него нема, каже ли думата, ще изпълни. Ами викам, какво да правиме? Апостол Павел казва, ако невярващият не иска да се раздели с теб, ти трябва да живееш с него. Защото помисли се сега твоето дете, ти се разделиш с него, ще дойде време, когато ще преминем от тази земя и твоята дъщеря ще види баща си, че гори в огъня в ада. Тя ще го види. Това дете ще се зарадва ли? Еми, нема да се зарадва. Еми, поела си този кръст, трябва да го носиш. Трябва да го носиш, за да се спаси този човек, да се спаси една душа. И по-късно я видях, че посещава Конгрешанската църква, детето беше вече пораснало. Казвам тия неща, защото е много важно това да запомним. Едни искат да намерят живота си и славата в музика, в футбол, в спортове, в не знам какво. И навреждат на душите си. И какво, ако спечелиме целия свят, а навредим на душите си, целия свят ще го оставим. Целия свят ще го оставим и тук. И така, нека помним, че оня, който служи на Бога, оня, който намери душата си и служи на Бога и пази душата си, той ще бъде почетен от Бог, Отец, Твореца на Вселената. Ние знаем за дякон Стефан, когато го убиваха, той каза, че вижда Исус да стои от дясно на силата. В символа на вярата ние знаем, че Исус седна от дясно на Бога. Ангелите казаха, че той се възнесе на небето и седна от дясно на Бога. Но когато душата на дякон Стефан отива в небето, Исус става, за да го посрещне. Става, за да го посрещне и да го представи на Бог Отец. И така нека да пазим душата си и на никаква цена да не отстъпваме от вярата, защото малко по малко ония, които се отделят от църквата, престават и да четат Словото, престават и да се молят, не им се моли, не им се моли и лека по лека дявола ги приспива. Да не бъде това с нас, но аз ви казах миналия път, че сънувах сън, че тук са наредени така легла, там легла и тук два реда и всичко спи. За съжаление, тая нощ отново сънувам подобен сън. Сънувам, че ще строим нещо някъде на полето
и ме води некаква жена, казва се, мисла Ана, се казва така в сена. Тая Ана ме води да видя работниците, които са дошли да работят, за да се построи това нещо в България. И ме води в едно общежитие, влизаме, вървим по един коридор, така вървим по коридора, от тук стай, от тук стай, и тя казва, тук са работниците, които трябва да работят, за да се направи това дело в България. Отварям аз вратата, една толкова голема стая, с легла и всичко спи. Повървех малко по-натам, отворих друга врата, същата история. Легла, наредили са от едната страна жени, от другата мъже и спът. Спът! Това виждам, това казвам. Вижте какво става по целия свят. Вижте какво става по целия свят. Какво трябва да правим? Трябва да предупреждаваме хората. Покайте се, опомнете се, свестете се. Защото за един миг човек се събужда там, където не трябва. Когато беха дошли тук едни лъжехристи от Украина, една монахиня и един свещеник, православен Пьотър, и ходеха по църквите и проповядваха. Точно тогава имах един сън, че някой ме разхожда из ада и там виждам отделни грамадни помещения, нали, казах, и като халетата на панирните палати, пълни с души. Не тела, но те са като сенки, напълнени вътре. И тия двамата беха в една такава палата. И казва, тука са предателите. А тука са хората, които са завършили библейски училища, семинари, духовни академии, богословски институти, но не са повярвали, че Исус Христос е възкръснал. Тука са учители, богослови, професори, не са повярвали, че Исус е възкръснал. Какво казва Господ Исус Христос? Който не вярва в мене, какво става? Какво ще стане? Ще бъде осъден. Какво казва апостол Павел? Ако няма възкресение, ако Исус не е възкръснал, празна е вашата вяра и вие сте в греховете си. Вие сте си още в греховете си, ако не сте повярвали, че Исус е възкръснал. Ние ще стигнем и до възкресението, но тук виждаме реакцията на фарисеите. Решиха не само Исус да погубят, но и Лазар. И Лазар да го погубят. И така, историята говори, че Лазар е избягал на остров Кипър и там с жена си са прекарали живота си и са благовествали. До края на живота си е служил на Бога в остров Кипър. Не са могли фарисеите да го намерят и да го убият. И след като каза тия думи, Исус им каза, още малко съм с вас, още малко светлината е с вас. Който ходи в светлина не се препъва, а който ходи в мрака ще се препъне. И затова, ако искаме да не се препъваме, нека да ходим в светлината на Евангелието и тогава няма да се препъваме. Но народа на Израел тук евангелиста съобщава, че малцина са, които са повярвали. Защото е пророкувано чрез пророк Исаия. Защо не могат да повярват? Защо са ослепили очите си и са вкаменили сърцата си? Вкаменили са сърцата си. Защо са вкаменили сърцата? От какво? От техната гордост, че те са нещо повече от другите.
От това се вкаменяват човешките сърца. Но въпреки това, мнозина повярваха, а и от началниците някои са повярвали, но поради фарисеите, за да не ги отлъчат от синагогата, не смееха да изповядат вярата си, защото бяха обикнали човешката слава повече от Божията слава. И защото се пазеха да не изгубят живота си и може би тия началници, които са повярвали, са загубили живота си и душите си, защото са обикнали повече този свят, обикнали са повече човешката слава. Който повярва в Господ Исус Христос, чете Неговото Евангелие и размишлява в това Евангелие, той няма да отиде в тъмнина. Но трябва и да се изпълнява това Евангелие. Защото Исус казва за мъдрите домостроители, който слуша Словото ми и го изпълнява, прилича на мъдър домостроител, който построи къщата си на канара и дойдоха водите, заваля дъжд, духнаха ветровете и той, който беше я построил на канара, къщата му устоя. Това са изкушенията, болестите, страданията и така нататък. А който слуша Словото ми и не го изпълнява, той прилича на неразумен строител, който построи къщата си на пясък. Не само на пясък, но и до реката. Един брат Цонио от Телефарево, Господ ги опазил, в момента, когато са напуснали къщата, къща им е била до реката и са стъпили на брега, вълната е дошла, отвлекла е къщата и нищо не е останало. И казва, защо, брат Петре, защо Бог го напусна? Защото си построил къщата на пясъка, до реката. Защо до реката? За да може да си поливаш там, нали, градината. Ами викам, пише тук, че зайците са мъдри, защото си правят жилищата на канара. И сега той прави къща, само че я прави високо, далеч от реката. И вика, вярвам, че този път няма да ме отнесе потопа. Но от друга страна пък той, жена му и сина му повярваха, вярват, ходят в Горна Оряховица на църква, редовно, молят се на Бога, така че загубиха къщата, но намериха душите си. Така и при нас, ако някой е загубил нещо, да не се отчаивано да въздаде слава на Бога, ако е намерил вярата в Господ Исус Христос, такъв няма да ходи в тъмнина. И така Исус предупреди юдеите, аз няма да ви съдя, защото не дойдох да седа света, а да спася света. Който отвърля мене, не отвърля. Който отвърля мене и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, що казах, то ще съди в последния ден. И така, това слово, което е записано тук в Евангелията, то ще ни съди. И ако сме извършили един или друг грях, това слово ще отиде срещу нас. Искам да ви кажа да сме много внимателни, защото има едно слово, което казва, не съдете, за да не бъдете осъдени. Мисля, че е 7 глава от Матея. Не съдете, за да не бъдете съдени. Един ден на село Както си работех там по градината, заговори ми Святия Дух и каза, излез вънка иди на пейката и кажи на жените, които седат и коментират, че греха на Гина е простен, защото нейният грях стана явен.
а техните грехове не са простени, защото те мислят, че са се скрили. Гина е една моя втора братовчетка, която се влюбва в един офицер. Много се обичат. Той служи там в поделението долу Камарци. Но той офицер се оказва хитрец. Казва, че е женен, има деца. Тя забременя от него, роди детето и го си го отгледа. Отгледа го, изучи го, възпита го. И жените са наседали на пеките и коментират, като минава Гина. Та ли бе, та блудница, та така. Обаче Господ каза, че нейният грях е простен. Защото грехът е станал явен. Всичко, което се освещава и става явно, вече отива в светлината. Греховете на тия хора, които са изповядали греховете си, ще им се простят. Оние, които са ги скрили, няма да им се простят. Но защо реагира Святия Дух така? Защото съдят. Защото съдят. И ние да не бъдем такива страшни съди, да не би и тия думи да се отнесат и за нас. Не съдете, за да не бъдете съдени. И накрая Исус завършва тая проповед дома на Марта и Мария и на Лазар с думите: аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, що да кажа и що да говоря. И зная, че неговата заповед е живот вечен. И тъй, което аз говоря, говоря го тъй, както мой отец е казал. Тук искам да обърна внимание на пророците, които имат откровение, да не прибавят и да не отнемат, ако нещо Господ им казва, иди му кажи, защото всяка дума в Библията си има своето значение. И не само в Библията, но и всяка дума казана от Святия Дух има своето значение. Аз съм и казал, на времето, по това комунистическо време, Святия Дух ми каза да отида да кажа на един капитан от контраразузнаването да се покаже, защото извършват две убийства. Аз знаех по това време какво можеше да ми се случи. Но отидах и му казах. И той се замисли и каза, а, значи и другия умрял. И призна, че наистина извършват две убийства. След това се ожесточи, нали беше ми казано, ако той не се покая, ще умре от инфаркт. И той уж се покая. Уж каза, че се е покаял, че е съжалява, че баща му вярвал като мене и той бил вярващ, и син на вярващи родители. Но се ожесточи, започва да хули Света Богородица, Исус, хвана се за сърцето, откараха го в на руски, към вещо паметник там на Меберето болницата, да стоя там един месец. Аз го предложих, молихме се, излезна от там. И след това той беше приятел с една Мария Озунова, тя е авиаторка на тия пътнически самолети, живее до нас, в съседния блок. Срещнах един път и я попитах, какво прави Величков? А, умря. От какво? Инфаркт. Бог предупреждава. Затова да се пазиме от още един много голям грех. Хула против майката на Исус. Хула против апостоли, хула против служители, защото Господ не се шегува. Той знае как да ги защити и да ги опази. Ако имате въпроси към прочетеното слово, защото главата е доста дълга и сигурно има въпроси, имате думата, може да си кажете мнението по тия въпроси.
Ние ще разгледаме отделно кръщенията Святия Дух, кръщението Святия Дух и злоупотребите с кръщенията, защото ние имаме такива случаи, където закъсаха млади и стари хора, които тия, които им помагат за кръщението, са живеят един нечи живот и са натоварени тия хора и хората, които им помагат там и след това се хули Божието име заради тия кръщенията, защото се кръщават действително с нападат ги нечисти духове, лъжат ги, мамат ги, а то е защото нямат други кръстници, освен Господ Исус Христос. Йоан Кръстител каза: аз ви кръщавам вода, но сред нас стои един, който ще ви кръсти със Святия Дух. Той е, който ще ви кръсти. Исус кръщава, а не човек. И особено сестрите, Господ да ви пази от такива кръщенета, защото вие видяхте тук един ден едно момиче от Банки, какво стана? Баща му вика, той е кръстен от Святия Дух. Рева като лъв тук. Падна по очите си, после падна там по гърб, почна да рита. И аз го питам баща му, това ли е Святия Дух? Това ли е Святия Дух? Това ли прави Святия? Хората да ритат, да падат по земята. Един ден дойдоха 23 дома. Брат Петре, ние получихме кръщение Святия Дух и дарба свещен смях. Искаш ли да се помолиха за тебе? Викам, айде, помолете. Застанаха една от тук, една от другата страна, почнаха да се молят и аз усетих, че по краката ми полази студ, ама студ. И понеже съм имал опитност от сатанинското присъствие, че е такъв студ, извиках: Сатана, в името на Исус напусни краката ми. И всичко изчезна. И така, ао, ти е похули Святия Дух. Видя ли какво направи брат Петър? Ти е похули Святия Дух. Викам, аз знам, че не съм похули Святия Дух. Сигурен съм. Съдбата на тия хора, на едната сестра, тя беше учителка, много симпатична сестра, разболя се от шизофрения. Другата мила сестра, като била на едно такова събрание, валело дъжд и било много кал, и духа я изтъркалял в калта, ама така искал, натъркалял, че я направил само кал. И тя ми се обажда по телефона и казва: брат Петре, възможно ли е Святия Дух да ме изтъркаля в калта ви? А викам, не е възможно. Защо? Защото той е свят, той не е кален. Той е свят. Тя каза, че се е отделила от тая група. Не е моя работа, аз вярвам, че и там, във всяка църква действа Святия Дух. Затова да внимаваме с тия злоупотреби. От друга страна, внимавайте, не се подигравайте с призоваването на кръвта на Исус. Кръвта на Исус няма, Количев казва, няма аналог във Вселената, с който да се сравни. Когато се подиграваш с кръвта на Исус, ще изядеш шамар. Ще ти се случи нещо, което не го очакваш. Ние ще говорим по тия въпроси, защото вярвам, че този сън е от Бога, да говорим за кръщение Святия Дух, да говорим за езиците, да говорим за дарбите, да говорим за злоупотребите, да говорим за лъжепророците, защото хората си се изволяват много лесно да говорят лъжи. Ама много лесно. И тия хора се събудат в огненото езеро, защото така пише в Откровението. Лъже пророка, лъже пророците ще бъдат в огненото езеро. Те си се изволяват да си говорят така на Ишлемеда, да твика народа. На село съм, работа си в градината и чувам. Тая вечер ще дойде един пророк да ти пророкувам, не съм го пращал. Не му вярвай. И аз казвам, еми Господи, щом ще дойде, аз няма да си хода сега, тая вечер ще отида утре вечер. Отивам си на другия ден, обаче пророка пристига.
Дойде с брат Наско, свали си шапката, застана в една поза на прекален светец и каза: брат Петре, вчера отидах с кравите за дърва, но в гората пред мен застана един грамаден ангел и каза: връщай се обратно, отивай в София Младост при Петър Велев. И аз го спрах и викам: брате, кога беше това? Ами вчера, вика, ние идваме тук с брат Наско, ама теб те нема. Ами ангела не е ли знал, че ме нема? Ми да те оставил да си набереш дървата, бе, брат. Не знам. Ти не знаеш, ама аз знам. И аз си сложи ръката сега на сърцето. Ще паднеш като Анани и Сапир, ако излъжиш. Защото ще те попитам Божието име. И Бог няма да ти позволи да свържеш името му с лъжа. Трябва да кажеш истината. Бог ли те прости? Ангелите? Моля ти се, моля ти се, прости ми, бе, брат, прости ми, бе. Абе, жените ме накара да дойда да те накарам да се ожениш, вика, там за една стра. Какъв пророк е? Лъже пророк. Ми лъже пророк. Ама горко им на такива пророци. Знаете колко семейства са объркали? Бог ми каза да се ожени за еди кой си. И на оне му каза: айде, ожениха ви, и после се развежда. Защо? Защото не е от Бога, защото е от дявола. Затова внимавайте с тия пророчества. И се обръщам директно към двамата, Панчо и брат Христо. Внимавайте, защото ти, брат Христо, изговори нещо за Фандъкова, аз се молих дали е верно и Господ каза, че е лъжа. Че Фандъкова Господ ти удължава дните и живота на тая земя и я благославя. И когато му казах там на една сестра, вика: сила ме изпълни. А ти казват, че тя ще умре и ще я накаже Господ. Защото не ти е оправила там побеше. Какво ти е казал Божия дух, когато си бил пред общината? Чух глас, иди пред вратата на общината и стои. Чух глас, че? Ще го повторя, какво съм чул. Трябва да го разобличим този глас. Иди пред общината, на централна община, столична, и остави кметицата Фандуков в моите ръце, защото скоро ще я прибира. Точка. Не може човек, който нарича себе си християнин, дни, т.е. месеци и години, да стои на страта на неправдата. Точка. Това чувам, това казвам. Точка. Разбрахте ли ми какво става? Брат Христо, трябва да се молим за тебе, защото те грози страшно опасно. Аз трябва да го разобличим това. Ама трябва, ама ти не чуваш. Теб ти говори. Така говори Господ. Брат Димчо ще го накажа и ще го поставя на количка. Но ти ми го написа на лист. Така говори Господ, не съм писал. Брат Димчо ще го накажа. Господ говори, т.е. Димчо е брат на Господ. Ще накажа 4 жени тук от църквата. И първата е сестра Ваня, затова е заболе коляно. Кои са тия 4 жени? Кажи ги. Моля ти се, внимавай, защото стъпваш на много хлъзгава почва. Много хлъзгава. Аз ти казвам пред Бога ти говоря. Помолих се за Фандъкова, такава сила ме изпълни. Няма да умре, ще я благослова и ще я надара с дълго денствие. А духът в тебе казва, че сега Фандъкова ще умре, защото не ти е изпълнила желанието там за... Какво беше там за топлофикация? Писали писмо до Фандъкова? Кое? До Фандъкова писали писмо за топлофикация. Преди години съм писал, но нямам отговор. Но аз не казвам, че... Аз не казвам, ама аз го казвам това, за да те освободи Господ, защото опасността, брат Христо, е много голяма. Ама е страшно да се говори, ама чул глас, ама ти сега чул глас, добре чул глас, но аз ти казвам, няма да стане. Господ не е такъв полицай да почне тук, тоя наказва, он я наказва. Наистина стават бедствия, ще изтреба земята от това извъртено и нечестиво поколение.
Но хората в църквата Господ е платил с кръвта си за тях. Нарича себе си християнка. Слава на Бога, че пред целия български народ застане и каза, аз съм християнка. Нали? Колко от вас са го казали? Ели се свивате, когато трябва да кажем, ели се страхувате да се помолите, ели да прославите Бога, ели когато сте изцерени даже, се страхувате да кажете слава на Бога. И ние осъждаме ромите, но знаете ли, че ромите са пред Бога стоят по този въпрос много по-високо от нас. Слава на Бога, век болен Бог ме цари. Веднага вика, жив Господ! Господа те благослови! А ние не смееме да кажем Господа те благослови. Страхуваме се да ни се смеят. Да, защо? Защото обичаме човешките слова. Но тех не ги интересува човешко. Брат Христо. Бог е изцерил от рак на гърдата и тя каза обаче, че не е имала достатъчна воля да се бори. И мъже й е помогнал, защото е лекар и я е насърчил. Но Бог е изцерил от рак на гърдата. Еми... Ама тя не се срамува да го изповяда пред цяла България. В едно предаване, аз се слушам. Али не се срамува. И аз ви казвам. Аз ти казвам това, което съм след това твое откровение. Аз се молих за нея и Господ ми говори и каза, няма да умре. Ще удължа дните на земния живот. Защото му е угодна. А некои иска да я оплюе и нея, и всички други, които са достойни, да бъдат оплюти и те да отидат там, грабителите. Добре, казвай сега. Приемам изобличението, ако трябва сега веднага заставам, да се молите за мен. Ама трябва да се молиме, трябва да се молиме. Както кажеш тогава. Добре. Сега имам един въпрос. Казвай за въпрос. Стих 32. Ако аз бъда издигнат от земята, всички ще привлека към себе си. Това ли е трябва? Какво? В предната глава каза, че ако Бог Отец не привлече някой към себе си, така. Тук каза, че... Нема да повя. Тук каза за всички. Това означава ли всички човеци по земята? Има ли връзка с този стих за края на света, че когато това Евангелие се проповядва на целия свят, тогава ще бъде свършен? Това ми е въпросът. Целият свят, всички човеци ще чуят Евангелието. Ще чуят. Целият свят ще чуят. Сега ние виждаме колко е лесно да се чуе с тия комуникации, телевизии, радио, нали, проповеди. Ето нас сега, доколко знам, ни гледат към 18 000 души. Нашето събрание се гледа от 18 000 души. 1800 го гледат, но мисля, че 1800 места. Обаче, аз ще кажа като пример само един. Едно място го гледат в във Франция, там в един град. В това място има 50 души, които го гледат. Едно място го гледат в Финландия. Друго място ни гледат не знам къде си. Българи събират се, пускат си и ни гледат нашото предаване. И казват, кажи много здраве на брат Христо. Казвам ти, от Бога, пред Бога говоря. От Англия се обаждат двама брата. Кажи много здраве на брат Христо. И го помоли, след като свърши проповедта, да не задава въпроси, които изместят темата. Защото ние искаме да разсъждаваме върху това, което се говори, а не върху други въпроси. И още един път молиме го, ония сестри и братя, понеже разбрахме, че са напуснали църквата, защото не желая той да ги снима, да престане да ги снима. Защото, още нещо, защото при нас идват
Вика, ние гледаме сега, гледаме теб, гледаме молитвата, а след това виждаме Исус Христос се моли в Гецимания. Ама това, вика, молитвата в Гецимания се нарича, аз по-не разбирам, нали? То е аудио, а ние искаме да гледаме видео. Молиме брат Христо да престане да снима отделни хора, защото заради него, нали, Иво, то те не знаят, че Иво го прави, пуска аудио. Защото хората не желаят да ги снима. И има хора, само той човек, двама или трима, които са напуснали, понеже не иска ти да ги снимаш, ще отговарят съдния ден, брат Христо. Един от тия човеци е сестра. Не искам да ме снима Христо. Ти обаче казваш, ще ги снимам, не ме интересува. Толкова ли е страшно да се прекърсиш, когато ги снимаш да покажеш, ето така да покажеш, ама не да заковеш някой там, когато се моли. Когато се моли, човек не иска да го снима целия свят, да гледа как се моли. Не желая. И ето тия хора от Англия, поздрави брат Христо и го помоли, защото ще отговаря за тия хора, които са напуснали църквата, понеже не желаят да ги показват хората. Ето, това е положението. Защото некои си мислят, може да си мислят, че по този начин се получава информация в държавна сигурност. Ето, тая жена е, примерно, учителка, ти я засичаш тук, вижда я директор, о-хо, къде ходиш ти? Разбери го това, ме, толкова ли е страшно да го разбереш? Ще ти кажа, и Норчето е едната, дето не идват. Криеш ли се там зад директор? Не искам да ме снимаме. И други има, които, ме, не искам Христо да ме снима, не искам да ме показва по целия свят. Ама те ги е страх да изповядат, че са християни. Те си отговарят. Помисли си, знам, че ти говорихме един път и се амбицира, който иска да дойде тук да снима, аз така знам, така. Не, така не трябва. Не трябва така. Помисли малко. Дали си прав, дали не си прав. Щом не искат хората, не ги снимай. Не ги снимай. Покажи така, нали, аудиторията, дето се казва, и не ги заковавай това. Еди кой си, защото това го правят журналистите, ама какво показвате? На Народното събрание някой си решава кръстословица и той го закове там. Нали решава си кръстословица, човек е в Народното събрание. Това го дебнат журналисти, това е добре, ама тук не става за църквата. За църквата, макар че моли църквата, някой да дреме, да спи, например от време на време, аз отгоре виждам, няколко души обичат да смут. Там една жена спи, тук един брат спи. Не трябва да го даваш, защо той може да е изморен, цела нощ може да е бил на работа, задремал е. Защо ще го унижаваме? Защо те ще го унижаваме? Също да не се препираме, моля ми се, запомнете ги тия думи, запишете се ги на презвитер Козма, казвал съм ви. Ти, който познаваш писанията, който знаеш на Исус писанията и се препира с брат ти, за когото Исус е умрял и го победиш в спора, какво толкова си направил? Брат ти, за когото Исус е умрял, си отида, шъл оскърбен. Това си свършил. Брат ти, който е умрял Исус, за него си отишъл оскърбен. Не можем и всички да бъдем на едно ниво. Едни са първо отделение, първи клас, други са завършват гимназия, средно образование, трети висше, па две висши. Не може професор да каже, ей, какво ми дращеш тук с ченгелчета и не знаеш да пишеш. Еми и ти си бил и си драскал ченгел. И ти си бил в началото във вярата такъв. И аз съм бил такъв, нищо не съм разбирал. Гледал съм, седа и гледам и се чуда какво става. Добре, по въпроса за ще привлеча всички към себе си. Е в момента, когато е на земята, Исус не може да ги привлече всички към себе си, но когато отиде на небето и Бог му дава тая власт, тогава той започва да ги привлича.
Но оние които не искат да отидат при него, нема как, нема как на сила да ги вкара в небето, защото това е също едно фалшиво учение на адвентистите. До един всички ще бъдат спасени, включително и Юда Искариот. Това е лъжливо учение, лъжа. Нема да стане. Нали? Разбрахме се. Сега Исус привлича хората. Стават, ето сега стават бедствия по земята. Абе, упомнете се, тук пише словото. Последно време ние, 13 глава, следващия път ще четеме за бедствия. Момента става. Опомнете се, свестете се, човечи, повярвайте, обърнете се, извикайте, милост Господи, и Той е готов да ни помогне. Но Той иска вяра. Иска вяра и иска да не се съобразяваме с този свят. Защото така е казал апостол Яков. Ако ние се съобразяваме с този свят, какво става? Блудници и прелюбодеи. Това става. Добре, други въпроси има. Петре, имаш... сега е на време. Отричам се от тази амбиция да снимам както аз искам. Да. Как аз искам. Точно както журналистите. Така съм гледал, мен никой не ме учил. Щом има там се обади в огледал, насочвам камерата. И в това поле, това е сестра Маргарита, на ти тук, ме се сърдиш, тя каза, не искам да ме снимаме. Сестра не може да снимам, като сестра е Кинка там, говорили с сестра Цитан. Но, говорят, например, брат Тото, там пък сестра, брат Пламен Истинов си. Които искат да свидетелстват тук. Тук, тук, които искат да свидетелстват. Не има да става. Затова отричам се от тази амбиция. То не е амбиция, а просто начин на работа, когато съм копирал от друг, защото аз не съм учил кирането в графика. Точно амбиция е който. Вие можете да се... аз говоря. Вие на къде кога ще говориш? Жена, защо пара? Не, не, молчи се. Молчи на нея казвам, не на тебе. Не съдвам ли, че това не е амбиция, вратете, това е преднък от амбиция. Просто начин на снимане. Отличам се от това начин на снимане. Ето сега, ето кажи, застанам да... Добре. Брат от Англия. Отличам се от сестския начин на снимане. Ще снимам както ти ми кажеш, брат Петър. Слава на Бога. Слава на Бога. Нека да кажете. Ето просто. Когато аз направи забележката за това снимане, ти ми казваш, който не иска да го снимам, да си отива. Аз ти казах, ти не можеш да снимаш мен или който да било тук, когато аз не искам. Имам жени, които мъже, един им позволява да идват тук и като ги гледат, е, ама той, да, това е било миналото. Сега казва, че няма да бъде. Добре, съгласна съм. Добре, така да бъде. Но наистина да остане така. Прощавай, сестра Маргарита, прощавай, сестра Мария. Прощавай. Добре, добре. Мир да има и братята от Англия да бъдат доволни. Не забравяйте да се помолите за мене за това, което ми говори. Обаче аз... Защото аз искам да служа на Господа, нека то си стане. Разбирам те, брат Христо, но когато ти се каже нещо, сравни го със Словото Божие и се моли, Господи, това от тебе ли или от врага? Непрекъснато питам. Моли се, моли се, Господи, това. А, също така, моля ви и двамата, аз ви усещам, че вие гледате там по интернет информации за това, че бъде застрелян, че Путин ще умре, че он ще загине и той те го пише там. Ама не го носите тук, това са клюки и това е лъжа. Бойко Борисов ще ли да го обесат, ще ли да го разстрелят, Путин ще ли да го гръмат, пише го в интернет. Не го носете тук, не го говорете това. Моля ви се. Борисов сам си го казва. Той си го казва. Политика няма да говорим. Не съм го съчинила. Ама каквото и да казва Бойко Борисов, тук нас не ни интересува, бе, Панчо, ние едно говорим ти пак. Ама той и каза, че може да го гръмнат. Еми. Ако е казал... Значи го виждаме по такъв начин, аз го казвам, какво виждам. Не, когато виждаш нещо, го казваш. Ама ти ставаш и тук изнасяш полита информация, какво е станало, какво е казал Борисов, какво е казал Путин.
Ако има такава опасност, какво трябва да направи църквата? Ами да се молиме за него, да не го убият. Ще се радваме и ще ръкопляскаме ли, ако чуваме, че са го убили? Аз мисля, че за госпожа Фонтънква трябва да се пази, да го кажа, за да може да се молиш ти и се да е просто така горе на служба. Така се мисля, това ще почуваме. Няма значение. Добре, радваме се за брат Христо, че няма повече, спокойно, тия сестри и братя, дето са обидени и не искат да идват, те ни гледат. Да знаят, че вече няма да ги снима директно тях, но ви моля ония, които ще свидетелстват, да излизат тука, да ги види целия свят, когато искат да свидетелстват, защото е редно, нали? Бех болен от рак и да се криеш, че Бог те е изцелил. Еми докторите, ами няма знам какво. Бех болен от рак, сега съм жив и здрав. Това е. Добре. Друг има ли някой нещо да каже? Искам да кажа, брат Пете, сега, понеже чувам, че брат Христо казва, че четири сестри и Господ ще ми накаже, и аз съм една от тях. Аз мисля, че когато Господ дава на някой нещо, ако той се е молил, той е може да каже съответно на лицето, за което Господ му е казал. Ама когато Бог обича, не го наказва. Да каже причината, коя е примерно, за да се покая човек и аз искам той да каже, който като му открил, той ще каже, ще му накаже сестра Иванка, защото примерно много е голям език и много приказва. Абе, Панчо, като пример, нали? Абе, Панчо, моля ти се и сега сестра Ваня говори на брат Христо. Сега той ще каже какво, защо ще това съм се грешил, за да ми се поправя. Това искам да кажа и много църква да се моли за мене, за да падне това нещо, защото аз сега го чувам. Ама не само за тебе, брат Христо, ти каза 4-5 сестри ще бъдат наказани. Всички тия 4-5 сестри трябва да им кажеш директно, не публично. Отиваш при нея и казваш, сестро, Господ каза ще те накаже, ако ти не се покажеш. Теб ще те накаже, ако ти не се опомни. Пред камерата да си изясним. Застани, застани. Не съм казал пред общото събрание, че ти ще бъдеш наказан, а ти ще бъдеш наказан. Каза ми се за няколко сестри, че са закоравени, да не ги изобличавам. И ги написах и ги дарох на тебе, брат Петре, именно с тази цел. И там между тях беше сестра Ваня, нали? И сестра Ваня има и други има. Да се разкрие този дух, който ми говори. Ако не от Бога, да се моля да се махне специално при тебе. Но това беше, не съм казал, че ще бъде наказан тази, но бъде наказан тази. Ама чакай, бе. Закоравени сестри, така, така, така. Но съм го написал без да обяснявам. Сега, каква полза от такова откровение, че 4-5 сестри са се закоравели, не искат да се покаят, и ще бъдат наказани, ако не се покаят. Ползата е за мене да се разкрие духа, който ми говори, а не за теб. Ако не от Бога да се моля, няма какво да ви обяснявам. Ако от Бога ще ви обяснявам. Кажи, брат Панчо. Това повод, брат Христо, няма да има нищо против, понеже в случая да свидетелство, нали, че дълго време, като слушах тук откровенията, които се дават, не знаех какво. Така да, приемах ги с известно съмнение, с примеш от съмнение. С резерва. Да, с резерва. Но, че точно чрез брат Христо Бог ми даде доверение, само преди седмица ли беше. Не смял да се. Да. Напуснах събранието и той ми направи знак там, че има нещо да ми каже. И ми каза това, което е чул. Че не трябва пак общото събрание да го говоря, това нещо лично не го. Да, той лично дойде да ми го каже. Да, да, той. Но аз не искам никакви тайни да крия, ще изповядвам. Изповядвам, че думите бяха... Които държа бащата отговорен, че е съмрът му. Да, ще държа бащата на Христо Гнеицко отговорен за това, че Ицко гледа порно. Аз не знам това нещо. И това, аз си, това нещо само броени дни преди това Ицко ми го беше
изповядал. Беше ми го казал, защото той няма тайни от мене. Разбрали сте се. Слава на Бога. Да. Беше ми го изповядал и оказа се обаче, аз вече по-подробно го разпитах, нещо, без нали... Без да му се караш. Без да му се карам, без насилие, просто го разпитах, което каквото е. Задавах му въпроси, които преди това не съм му ги задавал и затова не ми е, и затова съм бил в неведение. Понеже на телевизията има там този пакет, към който сме абонирани, включва и такива канали. И аз още преди 5-6 години, още щом се абонирахме, ги заходирах. Просто да няма достъп до тях. Но Ицко е гледал, между тях заходирах и няколко детски канала. И Ицко е гледал как майка му е разходирала един от детските канали. Видял е, те цифрите са 1, 2, 3, 4. И когато е бил сам, поискал да види какво пък има другите закодирани канали, като е мислил на детски филм. И попада на това. И когато е бивал сам, ми призна, че от време на време е гледал това. Е гледал порно. Включвал е вече съзнателно порно канали. Обясних, като мислял, че аз му бях казал, нали за порното, той знаеше, че не бива да го прави, но вече имахме един такъв вече много сериозен разговор, без заплахи, без нищо, вече мисля, че е наясно и напълно обеща и дори показва, дори вярвам, че с отвращение така, но сподели ми също, имахме до някъде и мъжки разговор, нали? Да. И макар че не 11 години, и смятам, че всичко това беше полезно. А още нещо като потвърждение за колко уместни са били предупрежденията, които аз обаче вземах под с известно така под резерва, като допусках, че може да е по-човешки тия предупреждения от брат Христо, още от години ми казва да закрия телевизора. Специално за мен, към други не се е обръщал с такава, нали, с такова настояване, да закрия телевизора. Да. Сега разбирам защо е било всичко това. Че, значи... За детето. Да. Има наистина и това... Не е по принцип, че Господ е против телевизорите. Да. Но трябва да се внимава какво се гледа. Ами добре, ето сега има неща, които има много неща, които са верни. И при Панчо, и при брат Христо. Той не можеше да знае това нещо, а и аз знам, не го знае. Да се молиме едни за други да внимаваме. Когато единия провокува, другите трябва да разсъждават. И ако това пророчество е противно на Божието Слово, да некои се... сети се и цитира некои стих, това е което Господ ще говори, това е което Святия Дух ще говори. Чрез Него ще ви припомни Святия Дух всичко, що съм ви говорил. И Святия Дух трябва да говори това, което Исус е говорил и да е във връзка с това, което е говорил. Верно е, че има покай се, заеди какво си, защото иначе може да ти се случи нещо и така нататък, но обикновено Святия Дух говори веднъж, два пъти, три пъти на сън, нощно видение, чрез пророци и тогава допуска да стане нещо, а не веднага ще пострада, това ще пострада оня. Кажи. Извинявай, да попитам за 24 стих, ако може да го разясниш. 24 стих. За кое? 24. Да, 24 стих. 24 стих. 24. 24. Да, ако може да го обясниш. Да, да, може. Истина, истина ми казвам, ако житното зърно паднало в земята не умре, остава си само. Ако ли умре, принася много плод.
Какво значи житното зърно? Сее се житото и некои от житото попада под некои камък и си стои там. Какво стане с него? Нема да порасне. Другото житно зърно, което покълне, като покълне, то тръгва да расте нагоре и дава злак. 1,30, 1,50 и така нататък, но самото зърно умира. Самото зърно умира. Тук Исус говори за себе си, че ако той не бъде издигнат, ако не бъде убит, няма да има, ще си остане сам. Но ако бъде убит и издигнат и разпънат, ще даде много плод. И даде ли много плод? Ние сме тоя плод. Ето всички ние сме неговия плод. В резултат на негова смърт. И затова некои не обичат, когато брат Количев казва, Исус не каза на апостолите, помнете моето възкресение. А им каза, помнете моята смърт. Възкресението, слава на Бога, то е нещо много важно. Но смъртта му е това, което нас ни спасява. Неговата смърт. И нищо друго. Нищо друго, защото има такива учения. Исус плюс. Не го вярвайте. Нема Исус плюс. Само Исус. Достатъчна е неговата жертва за спасение на целия свят, ако целия свят повярва. Но ако не иска да повярва, ето той е пример, който ви разказвам за пастир Иван Зарев. Аз вярвам, че той е бил човека, който е разговарял с него. Там и го е чул, когато този отивам във вечно проклятие. Защо? Защото се е отклонил от вярата. Е, Исус иска ли да го спаси? Иска, ама той не иска. Ама човека не иска. Не се молете за мен. Ето аз ви казвам, Петър Младенов, министър-председател на България. Отидахме в Церово, той живее до оградата, неговата къща е до оградата на 50-та църква. И пастира ми казва, отсреща в тая къща живее Петър Младенов. Иди го попитай дали е съгласен да се молиме за негото и царение. Ако не иска да отиде да не приеме, ако не иска да дойде, да прати една дрека, да се помолиме за изцерението, защото е много болен. И пастирът се знал да вън отиде, попита го и се върна. И викам, какво стана? Казах му той, вика, не искам да се молите за мене, аз съм атеист. Аз го видах, когато слезнах в Александър Невски и запали една голема свеж. Защо я пали? Защо я запали? Аз съм атеист. Може ли на този човек? И наскоро след тази декларация той почина. Е, какво може да направим ние с този човек? Еми, нищо не може да направим. Привлича ли го Господ? Ами, привлича го. Чрез кого? Чрез пастира на църквата. Привлича го да дойде, да се помолиме, да каже, помилвай ме Господи. Толкова е страшно. Защо се закорабява? Защо? Ми пише по-надолу. По-надолу пише. Защо? Защото са закорабили сърцата си. Да не би да ги спася. Да не би да ги изцеля. Закорабили сърцата. Не искат. Ето. С Димчо отиваме долу към Арци, седаме там на площада. Бившия директор на училището. О, Пепо, тем на село сестра ми, родните ми вика Пепо. Нали те беше? Викам, да, аз съм. Абе, закъсал съм, не мога да ходя, всичко ме боли. Жената 20 години вика, е, труп, не може да мърдне. Тя беше партийна секретарка на селото. Викам, ние сме дошли с този човек да се молиме за един друг болен. Искаш ли да дойдем да се помолиме за жената? Вика, аз не вярвам в никакъв Бог. Моя Бог се казва Дарвин. Айде, привлича ли го Господ? Привлича го. Прати ни нас двамата да му кажеме. А той, кого вярва? Дарвин. И си отида следващия път на село, дръна камбаната на църквата. Кой е починал? Ами, жена му. Ето, Бог винаги иска всеки човек да чуе, да го прави, да му предложиш.
Искаш и не искам да си го. На Димчо дядо му. Видя с очите си. Неговата съпруга е болна от рак. Свила се е на леглото като на крава и пищи. Разсейки, в корен на област всичко е разсейки и рак. Лекарите са казали, майката на Димчо казва, иди да видиш баба ти, защото сигурно днеска утре ще си замине. Ние отиваме там, искаш ли да се помолим за теб? Искам. Преди това трябва да направиш един мирен Бога, да сключиш мир с Бога. Готова си. Повтарай след мен. Повтара след мен. Както повтарахме по мирния договор и стигнахме, отричам се от Сатана, там некъде, и тя, Димчо, вика, абе, ти усещаш ли какво става тук в стаята? Абе, нещо, някакъв огън, нещо се не електризира. И тя вика, и аз го усещам. Усещаш ли го? Да. Сестро, Господ ти е простил греховете. Ставай от леглото. Не, не ме пипай. Ставай! Мъжа и гледа там на вратата. Стои и наблюда. Ставай! Ма не мога. Ставай, можеш, можеш. Господ ти прости греховете и черена си. Ставай! И тя стана от леглото, понеже много време не е ставала. Така, разплати се малко. Фанах я за ръка, почнах да я вода и стаята и я пуснах. И тя почна да обикаля и да слави Бога. И Димчо се опръща към дядо. Дядо, видели какво направи Господ? Абе, дай да се помолим и за тебе. Вие знаете моето становище относно вашето верило. Бам, затвори вратата. И наскоро на Димчо дядо му си отиде. Е, какво да направим? Нищо. Той знае, че неговата дъщеря знае, че неговите внуци са християни. Знае. Обаче си има друго становище, човек. Ама, привлече ли го Господ? Опита ли се да го привлече? Не иска. Е, какво да направим? И какво да направим? Един взимат, другия го оставят. Дай Боже всички да бъдат взети и оставени. Ети им взимат, други оставят. Така че Исус ще привлече всички към себе си. Кой стих искаш ти да затова? А, 24, да. 24. Житното зърно. Говорихме за това. Ако по-надолу продължава, нали? Ако загубиш живота си заради вярата, ще го намериш. Какво значи? Не да умреш заради вярата, а може и да умреш. Защото много от светиите, които са канонизирали със смъртта, са прославили Бога. Отказали са се от живота и са приели да умрат заради Господ. Но да умреш за греха, да умреш за света, да умреш за съблазните, да умреш за удоволствията. Да умреш за удоволствията в този свят. И като умреш за удоволствията, ще намериш повече от удоволствия, повече от братя, повече от сестри, повече. Ще намериш мир, ще намериш спокойствие, ще намериш радост. Ония, които се посещават, но това не го правиме тук, но трябва да се прави, защото, нали, от друга страна пък ни обвиняват, че не трябва да се говори на езици в събранието. Но ако го изпълва некои със Святия Дух и го изпълва да говори езици, нека говори. Защото когато говориш, ще изпълни с радост. С радост и с сила. Ама след това трябва некои да тълкуват. Еми, ако нема тълковател, да си говори на себе си, казва. Тихо да говори. Ама иначе забраняват. Ама как ще има тълковател, ако никой в църквата не каже две думи на непознат език? Как ще почне тълковател да тълкува? Нали първо трябва да почне да говори на език, да тогава некой да тълкува? А никой не смее да говори, защото са казали пастирите. Нема да говорите на език, защото нема тълковател. Еми, ако в този момент Господ издигна тълковател,
Ако момента вдигне тълковател. Брат Юри говори на език и тълкува. Кой? Брат Юри. Брат Юри, той си говори на език и тълкува. Знаете, тук вие чухте, две сестри дойдоха тук. Вика, брат Петър, какво да правим? Кво бе сестро? Ами повярвахме. Кръстихме се. Новородени сме. Всичко, което трябва, направихме. Но дойде Господ на вечера и дяконите там разнасят и казват. Говориш език? Не, не може. Не може. Ти не си кръстен на святия. Събрахме се, увидиха ни и напуснахме тази църква. Отидахме в баптистската църква. Събрахме се там с едни брати и сестри, молихме се и проговорихме на езици. Дойде време за Господната трапеза, минават там, разнасят Господната трапеза в баптистската църква. Говориш ли език? Да, много съжалявам, за тебе не може. Ти говориш ли език? Говоря, не може и за тебе. Е, тук се наха тия две сестри. Е, какво е това учение? Защо не може, бе, хора? На 25-6 места пише в Библията, че са говорили на други езици. Не може. Защо? Защото те си имат своя доктрина. Добре, други въпроси има ли? Благодаря на нашия Господ за голямата милост, която показва към мен и моето семейство. През тази седмица, така както спях, и като да се обърна главата наляво, чувствам, че не мога. Нещо ме стяга, боли ме надясно, свободно и спокойно, обаче наляво не може. Помолих се, обаче тая болка започна да минава нагоре. Тела и после лявата страна на главата, така тук нагоре да пълзи. Но благодаря на Господа, че му освободи от тая болка. Сутринта ставам, така беше по-раничко, и върва, обаче почувствах някаква болка в тазобедрената шийка тук, лявия крак. Хем боли, хем не мога да върва. Болка и куцам. А, викам, аз не мога да отида до магазина, за събрали изключено. Обаче се върнах, пак легнах, помогнах се, много голяма Божията милост. Тая болка, като станах после втори път, болката я нямаше вече, изчезна. Слава на Господа! Искам да му благодаря много и за друго нещо, за моята дъщеричка след операцията. Тя отиде на преглед, да. Тая седмица пак. Благодаря на милостивия Бог, Господ Исус Христос, всичко е наред. Наред. Без проблем. Няма никакъв проблем. Да му благодаря и за голямата внучка, Мери. Направиха и по-специално изследване. Слава на името на нашия жив Господ, резултат отрицателен. Слава Бог. И накрая да му благодарим за Любо, беше тук и си отиде, но ще се пътува с нощния влак в автобус 12 часа. Безпроблемно се е прибрал на Добрич, вярвам, не съм го чула, но вярвам. Прибрал се с Божията милост и с Божията помощ, жив и здрав. Слава на името на нашия. Слава на Бога. Скъпи брати и сестри, молете се на Господ Исус Христос за моето семейство, за здраве. Всички от семейството сме болни от грип, сестра Юлия. Ами тя се пренася грипа от един на друг, вирус. Господ да ви помогне, взимайте мерки, Панчо ще ви каже какви са мерките, глад. Не е глад, пост. Пост, се панче, извинявай. Глада не води до нищо. Димитър Ярчев, за изцеление на очите и зъбите. Христо Христов, за изцеление на вени и всички останали болести и немощи. Амин. Да се помолим за сестра Русица за укрепване на имунната система. Благодаря ви. Имам миома и херния, подкрепете ме в молитва, Маргарита. Благодаря на Бога за раздвижването на дясното, на дясната ми страна след инсулт и за пълното ми възстановяване
Йорданка. Слава на Бога, тая жена е, а сестра е била възстановена. 10 години моя съпруг не иска да работи, а аз имам вече здравословни проблеми. Мариана, ето го един, за който говорим. Мързеливите и Господи благослови ги. Как да го благослови, като го мързи? 10 години не е пипнала работа. Еми, щом правиш семейство, създаваш семейство, трябва да се грижиш. За покаяние на моите синове и техните семейства, майка им, слава Богу. За пълно физическо изцеление на моя баща, Колю, след инсулт, Русанка. Аз познавам друга Русанка, ама тя няма баща, тя е сирач. Благодаря на Бога за успешната операция, Александър. Майка ми има силна болка по ставите, артрит, Станислав. Ами, молитви за тия хора, артрита боли много. Некои го лекуват с кестени, но тия билки, ние не се занимаваме с тех, да спът върху кестени, ако го боли рамото или ръката, да си напълни ръкава с кестени и да спи с кестени. Да се молим за Гергин, който се обади преди малко, ослабва, яде, храни се нормално, но се стопява. За Николина, вие ли сте? А, добре, ще помолим отдел. Чакай. Аз съм свидетел, тя е на 85 години, болна от рак със сърцейки, но съм свидетел за Павлина Никова от Конгрешанската църква, която беше на 97 години и 6 месеци и която лежеше болно от тях, ние посетихме. И тя казва, кажи на Божидар да извика лекар. Той казва, мамо е сега лекара си отиде. Вика, това не е лекар. Кажи му да извика лекар, бе, човек, който лекува, бе, не такъв, бе. Викам, защо, бе, сестра Павлина? Ами дойде, вика, премери ми кърното, вика, на колко години си, като му каза, той, о-хо-хо, и си взема, вика, това и си отиде. Е, какво хо-хо, тая на 97, а тя е човек, па и на 107 да е. Ами, що ми я боли, затова си лекар. Да не го боли човека. Какво като е на 97? Молихме си, тя дойде в Първа Евангелска там на Курдовайви. Господ ме цели, знаете на колко години? 97 и 6 месеца. И живя още, не помна, 2-3 години може би, но си отиде. Бог и цени. Така че и Николина, Господ може да направи чудо. Да се молим за добър сън на Цветозар и нормално дишане през носа за Кристиян, както и да няма бодежи в сърдечната си област. Трябва обаче да живеят нормален, природосъобразен живот. Преди няколко дни видях, че брат Христо и Жоро са на линия, а беше 3,5 или 4 там некъде. Е, как ще спа, като седа до 4,5? Ми, нема да мислиш. Аз вярвам, че това откровение, което ми се даде, е от Бога. В 10 часа вечерно време да си в леглото. Ако искаш да не се разболееш. И аз не го спазвам и се разболех. 12, в 1, в 3, в 4 и се разболех. Ако искаш да не се разболееш, нощта е дадена за сън. А като стоиш цяла нощ на компютъра, или на телевизора, или нещо друго се занимаваш, и ти свикнеш да не спиш, и после легеш, ама то не става.
природа. Ако четеш Словото, може ти се доспи. Или ако се молиш, също можеш. Възможно е. Възможно е, аз ви казвам нещо, което съм го казал много пъти. Тая вечер, когато бехме до сутринта и си говорехме, легнах, не мога да заспа и започнаха да ми се явяват разни вампири и таласа ми, не знам, некакви човеци, изкривени образи, такива с такива глави, с не знам какви дяволе, махай се от... Махай се, искам да спа. Обаче той не се маха. И започнах, нали, бе го чул това, но го проверих на практика. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Пило всичко изчезва. Казвам ви го като опит. Имате ли такива проблеми? Почвай с символа на вярата. Обади ми се онзи ден една сестра, ами аз не го знам символа. Еми ще го научиш. Ще го научиш. Какво става, когато кажеш, вярвам в един Бог Отец? Когато кажеш, вярвам в Исус Христос, Божия Син, и ми дявол ще бега, това ще стане. Това ще стане, правете го. Кажи, брат ми. Понеже... да, прав е брат Петър, че нередобно спа и не както трябва, Господ да ни просилява сили, да имам ред в живота си, сред си под благодат, не под закон. Но го изправям още поредния грях. Не с усмивка, а от сърце го правя. Сънува съм, брат Петре. А ти не го шел, покрай не го шел, минаваш, нали? Да. Там, то пътя горе има една така бъдеща, там са гробищата. И некъде втора район съм, пред мен е нещо като храстчета и зад едно като храстче гледам някаква пътпъдък, един такъв кафяво бело, кафяви точки, бели точки. Това ли е пътпъдък? Нещо подобно. Да, сиви, сиви. Виждаме, все едно за тия го виждам. И две ръце се протекат и фащат тази птица. Викам, бе, каква е тази птица? Аз трябваше да махам някой от тия. Отивам отзад и един огромен мъж, аз съм, дето викаш ти там, до коляното му. Държи тази птица в ръцете си. Ама красиво нарисувам от тия комиксите. Красиво нарисувам. И аз обаче някаква сила ми да... В името на живия Бог те питам, ти на кого служиш? Так! Този огромен човек изчезна. Тръгна си върна по едно време, израсна един още по-голем такъв. С някакъв шлем, с някакъв... Не го виждам, като дявол, обаче красиво, като Батман. Той ги знае. Батман. А ти в името на живия Бог, кой, на кой служиш? Бам и той изчезна. И съня свърши. Не знам какво е това, като се моля после за мене. Ами това е, ти показва какво трябва да правим. Те се правят на големи. Това са като на децата, както им правят на стената. Разни зайци и такива чудеса, ама това е сянка, нищо не мога да ти направи. Нищо не мога да ти направи дел. Прави ти, когато се оплашиш, се стреснеш. Ако се оплашиш, ако не му се плашиш, противете му се. Иван Бабулев казваше, като ми се яви някой дявол, вика, и аз му казвам, дяволе, Яков 4-7 и той изчезва. Яков 4-7 и той вика веднага и чезва. Възможно е, особено казвам, ето некои се притесняват, че има такива видения. Той се преобразява, той се прави на артист. Всичко това той ги рисува. Това са рисувани филми. Не се плашете от тия видения. Оле, да, видях един, не бой се бе, не бой се, ще побегне. Може да е много голем, понеже той е Георги, ние се молиме за него пак, дето каза, че е, мисли, че е похудал Святия Дух, нали, той доколко знам следва богословие ли. Казвам този пример, Стоил беше, брат Стоил беше в Духовната академия, горе над, му викат там Попското, отгоре е общежитие на таван. И той ми е казвал, вика, точно в 12 часа ние заспиваме, говориме си, нали, студенти там, говориме си до 12 и в 12 часа сме заключили вратата. Но вратата се отваря сама. И в общежитието влиза един огромен котарак.
И ние всички се завиваме през глава. И трепереме от студ. И се молиме, Боже опази ни, Господи опази ни. Казва това на един свещеник от Враца, отец Николай. И той отива да спи там, идва, вика, легна заедно с нас и точно в 12 часа вратата се отваря и котарака пристига. И дядо Николай стевай. О, ти ли си, бе? Печат на съвършенство. Засеняваш херовим. Превърнал си се на един отвратителен котарак. Изчезне от тогава, вика, не се появи. Стоил ми го е разправил, питайте го, ако не ми вярват. Изчезна и не се появи. Противете му се, не се плашите. Не му се плашите, кажи се. Искам да благодаря на Бога, защото сега сутринта получих 5 удара. Благодарение на това, че го гоня, но слава на Бога, нищо не няма. Благодаря му. Господи, милост. Духовна война. Духовна битка. Добре. Некои да прослави Бога? Няма. А, сестърце. Ела, ела тук. Ела, Христо да не те снима. Ама нема да чуваме. Е тук ела да те чуваме, защото от чужбина искат, викат, абе има свидетелства, ама не ги чуваме. Искаме да ги чуваме тия свидетелства. А тук като застанете, се записват и ще ги чуят. Е там до микрофона. Е по-насам, е тук ела. Тук, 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 ето. Тук и се обърни към хората. А, така. Е тук. Е тук за сега, ако обичаш. Не се притеснявай, бе, не се притеснявай. Понеже в сряда бях на църква, но не дадаха да се прослави Бога. Така беше. И искам да прославя Бога за многото милости, които показва към мене и към моя дом. Първо, те не могат да се изброят. Незаслужено. Сега в сряда отивах на църква и видях рейса, че идва ен, за да го хвана и се затичах да го хвана и с такава сила се затичах, защото трябваше да го изпусна. И като се спънах, то пък имало там някакво желязо, аз гледам в рейса, ми гледам желязото. И като се спънах, отфръкнах, ама ако бех паднала, щях да се смажа и се хванах за спирката, за желязото. После сега се обърнах, за да видя за какво съм се хванала, защото трябваше да... За... Благодаря на Бога, защото нямаше да отида нито на църква, не знам какво и как ще да стане въобще. Благодаря на Бога, да то не е било веднъж и два пъти. Нали, за това, че Той ме учи на внимание. Аз имам проблем, така се е с бързината, и Той ме учи на внимание. И не могат да се избрат Неговите милости. Сега искам да кажа един сън, ако трябва сега. Сега само една забележка. Когато тръгваш, като имаш такива проблеми, тръгваш да излизаш от дома и отиваш на църква. Опази ме от препъвания, от падания и Господ ще те опази. Защото дявола се старае да те спъне, да те събори да падне. Ама Господ, ако те пази, няма да стане нищо. Аз винаги се моля, ама точно за препъвания не винаги се моля, но винаги се моля Бог да пази. Маме, да ни пази Господ. Господи, пази ме. Тръгвам, пази ме. По пътищата. Има една по-обща и по-точна. Опази ме, Господа, от трудови, битови, други видове злополуки. И като кажеш това и препъване всичко това. То влиза всичко. Сега сънувах в... най-вечер беше. Сънувах, че се събират хора в църквата. И ти трябваше да идваш в тая църква, къде се събират. Да. И аз бях завела от мой комшия да дойде и той. Той се беше съгласил, който съм го сънувала преди години и се моля за него. Той ми е съсед. И той се съгласи да дойде. И отиваме на църква, чакаме, влизаме в църквата, теб те няма. Народ. Е като днеска. И като видят, че те няма, значи те са събрали. Обаче като видят, че теб те няма, а теб те няма. И те чакат теб. И си излизат от църквата. И после пак се събират няколко пъти така. Пак ти не идваш и те пак изчезват и се изпразни църквата. Това беше няколко пъти.
И аз така си викам вътрешно, леле, сега това моя съсед се е съгласил да дойде пък... Брат Петър го не. Обаче по едно време ти дойде, нали, те се събраха всичките. Не знам какво е това. Има нещо, искам да ви кажа, понеже брат Куличев го няма сега. Аз стоя тук 3 часа или 4 часа и краката ми стават ледени. И като слеза от навона, оня път и седнах тук да го служам. Обаче краката ми са лед. И тръгнах. И като излезнах, половината църква след мен. Абе, останете тук, слушайте го човека. Това е обида към него. Не ме гледайте мене. Аз тръгвам, защото аз след това си го гледам на това. Нали, на интернет го пусна и си го слушам, брат Куличев. Не, че не искам да го слушам. А вие по мен, айде и там. И тогава имате какво да ми кажете, това да ми кажете, онова да ми кажеме, ми не може ми. Не може, разберете ме, аз съм човек. И аз се моля 15 минути тук и ако продължа половин час да се молим и ще видя, че почвате всички да седате долу. Изморявате се за половин час. А аз стоя тук 3 часа или 4. И съм на... След 15 дни навършвам 83 години. И стоя 3 часа и 4 часа. И краката ми започват да замръзват. Дали? А сега разбирам, един от моите деди там си е слагал на печката една такава череп, някакъв от подница, да нагрее това и си сложи отдолу и си стъпи върху череп. Обаче снаха му там, вземала черепа из прозорица. Студено му на краката, ма студено му на старите хора, ние студено на краката. И затова казвам на сестра Ваня, бе, пусти го това. По-добро, ама тя казва, че е развалено. Не може. Не става. Кажи, сестро. Искам да изповявам един грях, че като бързах днес за църквата и така гадно пресяха улицата, то светна червено, и аз виждам, че колите тръгват, обаче чувствах както като че ли сила е така, в смисъл не се страхувах и тръгнах, нали? И то наистина нищо не стана, но те са си мислили, че съм луда явно, нали, шофьорите. И то за какво? За да хвана трамвая, нали, а то не било десятката, било осмицата за две спирки. Съкън да не закъснея, момичко. Това според мен не е правилно, защото можеше някой да ме блъсне. Може. И също, че понякога се обичам да карам бързо, примерно по магистрала, което не е правилно. И изпреварих така, че смутих един шофьор, миналата неделя беше това. Сигурно си помисля, че съм луда, изповядвам го като грях. И също да помоля пак да се молим за Диан и за майка ми. Тя също вижда някакви демони, майка ми. На 88 ще стане. Някакви хора непрекъснато вижда с гадни образи, жени, деца. А иначе не вижда добре с очите, но не знам дали това е демонично или просто... Или някакви въображения. Не знам какво, да се молиме. Ами добре, се молиме, но на старите хора не им обръщате внимание. И ума им е ослабнал, и краката им са ослабнали. Брат Пламен. Ай, лапи, кой ти. Вчера водихме жената на лекар, защото болеше наката гърда и се притеснила, а с нея не се говори. Викам, успокой се, водихме на църква, помолиха се за нея, ама ня помазва. Викам, аз ще помажа. И така се моли, викам, Господи, пише, всичко е дав името на Господа Исуса Христа. Да. И наистина, като отидохме, няма нищо и тя се успокои. И днеска е спокойна и си стои дома. Не си вкъщи. Ама всеки мъж е свещеник в дома. Всеки мъж, който вярва, който е новороден, който е кръстен, има право да помаже жена си, децата си. Не дейте за специално такова трябва да има помазание или одобрение от дирекция по вероисповеданието. Не се съобразявайте с тях. Ето на мене ми забранява това майор Никол. Не имаш право да ми росваш. Имам. Кой ти даде? Господ.
Господ ми даде право да миросвам. Тихав се бе, да не си владика бе, кой ти даде право да миросвам? Имам право да миросвам. Имате право мъжете да помажете децата си, жените си, баща си, майка си, да ги помажете и да се молите. Имате право, разберете го. Аз ви казвам, пред Бога ви говорим, Панчо счита, че не е духовен. Когато Панчо ме помаже, е такава сила слиза върху ме. Патрико ме помаза, усещам помазали. Пламен ме помаза, усещам помазали. Няма значение. Като го приемеш с вяра, помазанието пристига. Тук е. Но искам да ви кажа, има и нещо друго. Сега пешеходците са станали много самонадеяни. Тъпва на това и пердаше и върви. Ами он може да му откаже спирачката. И какво стане, ще те фърли и ще направи на нищо. Защо трябва да търчиш? Виждаш, че лети кола с по-голема скорост. Погледи се, погледни. Първо от тук, после от тук, ако нема кола и премини. И премини спокойно, полека. Къде бързате? И ето такива работи стават. Ама на червено минават хиляди по хиляди. Значи двама души чакат, 50 човека върват на червено. Еми това е. Ама и аз вчера бех на... Виждам, че нема никой и отсреща една кола стои, тя си е на червено. И гледам от тук, колите идват по булеварда отгоре, нали, идват ми отдясно. Нема никаква кола. Еми викам, господи, минавам на червено, нема никаква кола. Обаче като минах си кажа, ами той отсреща, дете гледа, ако е чужденец, си кажа, его и той е българин. И то минава на червено. Нема такова нещо при германците. Червено ли е, не мърда никой, стои. Тъпи ли некои на това? Той каза, заповядай, мини. А ние сме никаква култура. Ботът се от единия край минава през всичките да мине отсреща. И после па се връща натам. Е това е. Ама, какво да правим, това е народа ни. Още нещо, моля ви се, ако карате кола, и има задръстване, и сте на пешеход, на светофар, и имате зелено, но от другата страна не има коли. Не влиза и в кръстовище. Това е масово явление се прави. Светне му зелено и той влезе в кръстовище. И они оттам не могат да минат. А той е задръстване. Къде бързаш? Пред тебе нема 5 метра. Стой на следващото. Ще се освободи, малко ще ги настигнеш. Но това е масово явление. Масово. Не знам какво става с това народ. На Орлов мост е така. Так не само на Орлов мост, на много места. Вие, християните, поне които сте, нали, шофьори, не бързайте, не бързайте. Ама толкова ми харесаха тия евреи. Ама знаете ли как карат? Покойно. Изчаква ги да си минат, нема да бърза, нема. Ама толкова спокойно. Спокойно карат. Викам, ле, браво на ти. Ау. Брат Димитра, на Авона съм. Кажи нещо. Да, обади си по-късно. Но ще молиме за тебе, ако има нещо проблем. Има. Ле-ле. По-късно се разберем. Но ще молиме за тебе. Проблеми. Безпричинно се го уволни от човека от работа. Внимавайте, ако имате такива намерения, заминава за Съединените щати. От тук една църква му помага. Отива там тираджия и го пращат да прикарва кожи от Мексико. А той знае. Тие, които прикарват кожи от Мексико, прекарват наркотици, защото кучетата от кожите не могат да познаят наркотици. Той го знае и казва, няма да работа такава работа. Предлагат му голема сума пари, няма да работа. Вкарват го, арестуват го и пишат там повестни. Един българин, терорист, е дошъл тук в Америка. Терорист!
напуска Америка, идва тук, още му правят номера. Още му правят по Европа номера. Защо? Защото не иска да стане като тех. Защото не иска да тича в греха като тех. Защо? Защото е християнин. Затова. Защото е християнин. Господ да го благослови. И го номера му правят пред тия наши началници. И те, какво да ви кажа, не е заговорен. Но всеки ще отговаря за делата си. Така е писано. Всеки ще отговаря за делата си. Ето един случай, когато ще си намери душата, ще спечели много пари, ще натрога пари. Ама ще си загуби душата. Ама ще си загуби душата. Добре, друг има ли? Кажи, сестра Елена. Може ли съвсем кратко да споделя нещо, какво се случи у нас преди 10 на ден? Ела, ела тук, сега има време. Брат Коричев Големо. По-рано ще свършим. Набързо ще кажа да бъда кратка. В една градинка ходя през деня там и има сини гърчета. И много често аз им оставям семки. Да. Ако не им оставя семки, мине, нали, обади се чурлика ми, за да му оставя. И един ден, тук преди 10 дена, съм оставила прозореца в кухнята отворена. А ние сме в хола. И в хола имам от едната до доста дълъг до другия край, е един кабел, зимата от време на време слагам там дрехи, нали, да през нощта да съхна. И както съм в хола изправена, значи от кухнята влезло и носи нигърче, аз не казвам, че е същото. Влязло и аз не го чувам, влиза и така прави, влиза в хола, както съм права, изпърха над главата ми, изчерика, кацна точно на кабела върху една моя дреха. Ще ви кажа защо го казвам. И оттам аз му викам, мама миличко, откъде дойде, айде сега ще ти отворя от тук прозореца, да можеш да излезеш. Тръгвам, нали, да му отварям, обаче той излетя, отиде на другия край, където е въжето. И оттам вече му отварям балконската врата, то беше пълно с дрехи, викам, ей, сега от тук ще излетиш, нали, то толкова се виждаше. Изчерика и пак излетя. И след като затворихме, нали, след като той е излезна, казвам го, защото, нали, моя син се занимава с пазар. Да. Беше му отворен лаптопа и точно в този момент беше пуснал на Еврофутбола и като вика, ела да видиш, вика, това вика връбче, къде си, това си нигерчо, с извинение, се е излакало точно на моя монитор. И аз мисля, че Господ и по този начин го предупреди, защото е намирал много библии, намирал е песнярки, които, нали, ги носи в къщи. Аз така го приемам. Аз го приемам, че Господ му говори и чрез това птиче. Сини гърчетата са много полезни за... Какво беха тия? Кестените. Кестените съхнат в България и са се появили много сини гърчета в България и те унищожават тия лаврите на това, което унищожава кестен. Господ си има балансирък. Дали, може би Жоро спомни миналата година, в моя дом всеки ден имаше сини гърчета. Легна си и то каца е тука на работа. Кача се горе над полулея и там. Обаче тая година в едно влезна едно синигърче и котарак като го подгони, то се блъсна в това и загина. Блъсна се в прозореца. Така че не може и котараци и синигърчета. Или едното, или другото. Но животинки са. Радва си човек като го види, Бог може да употреби и това, и птичето, а и това, че не знам, нали, Исус казва, че Отец знае за падането на всяко връбче, той знае, че ще падне и знае, че това връбче точно в моя прозорец се удари там да загине. Ама, изяда ли го котка? Моля? Изяда ли го котка? Котето ще направи перушина по целия... Ще го разпартошини, о, скача нагоре, докато ще го изяде. А, няма да му... Добре, брат Патрико. Да се молим за едно семейство, дружба, майка и син. Майката е парализирана, а сина има натоварване, но той се грижи за нея. И е, много им е трудно на тия хора.
Мирички. Така майката заявява, че е християнка, ходила е на църква на тази в Подуяне, която е по-рано е ходила. Не знам историята, кога се е парализирала, как е. Има нужда и от човешко присъствие, но най-вече чувството е... Да, добре. Сега ме подсещаш, аз сънувах сън с тебе и с брат Христо. Вървиме по една улица и аз трябва да стъпа на един тротуар там, обаче е толкова високо. И викам, как ще стъпа аз на толкова високо? Оградата е такава. Вие вървите оттам, аз тук трябва да се кача. Обаче като казах така, о, скочих и стъпих отгоре. И както си вървехме по тротуара, наредени дървета, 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 едно дърво отсечено. Отсечено. Разсъждавайте, на некои може да му седе нещо, какво означава. И брат Христо клехна до дървото и почна да го гали. О, миличкото, как сте отсекли. Обаче аз му казвам, брат Христо, това дърво е отсечено преди години. То не е отсечено сега. Когато се отсече дърво, то е бяло, нали, или нещо по-светло. А то е черно отгоре. То е почернял. Кой знае кога е отсечено? И застанахме тримата пред една планина като Витоша и трябва да отидем ние тримата на билото. И аз казвам на брат Патриков, абе не може тук на тази планина да нема пътека. Първо трябва да намерим къде е пътеката и по пътеката сигурно има пътека, да излезем до билото. Така ясно я виждам. Значи имаме проблеми, ти, аз и брат Тодор, нещо ще трябва да изкачваме. Некакви проблеми ще дойдат пред нас, не се страхувайте. На времето имах такъв сън, когато имах проблеми в завода с държавна сигурност, че застанах на един кръстопът, широк, асфалтиран, наляво тесен, но така върви леко нагоре и напред търни и бодини. И аз тръгвам напред по тая пътека. И като стъпих 2-3 крачки, като задуха един бурен вятър, ще му отнесе. И аз се обърнах с гърб, застанах така и чакам да духа и накрая спре. Върнах се обратно, пред мен върви човек и аз по него. Обаче започна да се увеличава наклона. Наклона се увеличава и става вертикален. И той се изкачи на една площадка, така като там бона тука. И аз му казвам отдолу, не мога вече, не мога. А той вика, а аз знам, че можеш. Продължавай. И така, на ръце, на ръце, изкачих се, седнах на площадката. Ох, мисля, че до там трябва да се изкачвам. А той вика, а сега малко почивка и после отново. Така че не се страхувайте, ако дойдат някакви изпитания. За брат Христо, за мене, за тебе, нали, може да дойдат. Не бойте се, трябва да изкачиме планината. Тая планина трябва да се качиме на билото. Добре. Друг някои нужди. А, тук, излезна си това брат. Къде отиде? Кажи, брат Жор. Йордан и Васка от друг. Бог да ги благослови. Брат Йордан и стара Василка, знаете ги, мили душички са. Дома им беше отворен. Събирахме се там. Но сега са немощни на възраст. Бог да ги крепи. Добре. Брат Панчо,
Значи вчера и днес станаха две тежки катастрофи. Едната е с камион и микробус, в който са се возили 20 и няколко незрящи, от които 9 са загинали на място, защото е имало челен удар. И всичките до един са ранени с много тежки травми, а днеска е имало още една катастрофа, при която един е убит и 7 са ранени. Така че да се помолим за... За ранените Господ да ги възстанови. Защото има и в много тежко състояние, които се очакват, може би да умрат, не знам. Бог да ги помилва. Молиме се, Господи, да няма катастрофи, ще има. Да няма смъртни случаи, ще има. Защо? Защото народа не иска да се кае. Не иска този народ да се кае. Кажи, Бойке, ама трябва да излезеш напред. Е, тука да дойдеш, да кажеш, какво ще ни кажеш? Че една сестра е била от Бедничката църква Варя. Да. И асистент била на тези, на някой от тези слепите. И е, значи, имала е възможност и тя да бъде в автобуса, но Господ я е спрял и я опазвали, слава Богу, че не е, не е била и тя, не е заминала с тях. Слава Богу. Да, това искам да кажа, че Господ ви пази. Господ пази своите си, че тя не е заминала. Слава Богу. Добре. Кажи, Йоан. Законно изцеление на щитовината на жлеза и за работата ми. Добре. Друг. За изцелението на сестра Цветанка. За изцелението на сестра Цецка. Има ли? Кажи, кажи. Аз имам нужда сега от многото тежко прекалено дигане и мъртене и тук и на себе. Съм получила това, което трябва, може би, да ме оперират сега. От тежкото дигане си... Да. Ами, една... Сестра ми разказа, че такива бучки по тялото, налагаш ги с... извара козя, или сирене козио, но не солено. Налагаш го, връзваш го и той изчезва. Козито сирене върши чудеса. Но по-големи от козите сирене Господ върши чудеса. Нали? Добре. Да се изправим. Господи, благодариме ти, че имаме тая възможност ние грешните човеци да заставаме сега пред теб. Идваме с нашите немощи, болести, страдания, нужди на наши роднини, близки, приятели. Молиме те, Господи, да чуеш нашите немощни молитви, да ги изпълниш със сила, да изцериш болните, които ще представим, които са за спасение, привлечи ги към себе си и спаси ги, Господи. Алилуя. Молиме те за Савка Христова, привлечи я към себе си, Господи, да познае истината и да намери вечен живот. Амин. Молиме те за физическото и психическо здраве, за мир в дома на една сестра. Молиме те, Господи, за добър сън на Цветозар. Подари му мирен и здравословен сън да спи спокойно. И отстрани от ние неща, които му пречат, особено вечерно време, да заспива спокойно и да няма бодежи в сърдечната област. Ако се претоварва, молиме те, Господи, да го изцериш и да го помилваш. Молиме те за сестра Русица, за укрепване на имунната и система и да промислиш за квартира заедно с Йонка. Молиме те за брат Христо, за изцеление на вените и всички останали болести и немощи по тялото и духа и душата му. Милост за Димитър Ярчев, за изцеление на очите и зъбите му. Амин.
Молиме Те, Господи, за всички от семейството на сестра Юлия, които са болни от грип, да няма никакво усложнение. Господи, молиме Те за брат Гергин, не знаеме причината, поради която той слабе, медицината нищо не може да каже, храни се нормално. Молиме Те за сестра Анелия, да я благословиш, помилваш, да я водиш, да я укрепиш, да я освободиш от това, което я смущава и я отклонява от истината. Милост Господи за Мариана и Цирия, стопи миомата и разреши проблема и със здравето. Молиме Те, Господи Исусе, за Йорданка, дай съвършено здраве, ето тя ръката, дясната ръка се е раздвижила, но те молиме да няма никакво, нищо останало от този инсулт, да бъде съвършено здрава и целена в твоите рани. Молиме Те за майката на брат Станислав, има болки по ставите и артрит, смили се за нея. Амин. Милост Господи и цари на пълно физическото тяло на Кольо, бащата на Русанка. Господи, смили се за съпруга на Мариана. Нейният съпруг 10 години не иска да работи, а иска да яде. Ние те молиме този човек да го свестиш, да се опомни, да дойде на себе си, Господи, и да го освободиш от този демон на мързел. Освободи го от мързела, Господи. Слава да бъде на името. Молиме Те за покаяние на синовете и семействата им. Това желая техната майка, Господи, Ти знаеш коя е. Александър, Ти благодари, Господи, за успешната операция, която му е извършена. Амин. Сега ние Те молиме за нас, мини от глава на глава, Душе Святи, със силата на изцелението в Исусовото име. И изцелявай, премахвай главоболия. Амин. Изцелявай, премахвай болки в очите, в ушите, в гърлото, в носоглотката. Изцелявай трахеи, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай бъбреци, изцелявай генитали, изцелявай простати, изцелявай кости и стави, изцелявай ръце, изцелявай краха. Господи, моля Те да стопиш това образование в тялото на сестра Цветанка и да даде съвършено здраве и изцеление в раните на Исус. Благослови брат Панталей и Те моля за неговото пълно божествено изцеление. Молиме Те, Господи, за Николина, за пълно божествено изцеление и разрешаване на, Господи, проблемите и молиме Те, Господи, смили се за сестра Розалия. Милост за Кристина, смъмри този демон, който ги тероризира целия дом. Господи, Ти обикаляше Юдея и Самария и освобождаваше насилваните от дявол. Кристина е насилвана от дявола и Те молиме да я освободиш. Милост за сестра Здравка, милост за брат Пламен и неговия дом.
Милост за брат Тодор и цари го Господи от диабета. Милост за брат Петър, Господи, моля те, развържи, освободи го от мултиплената склероза. Молиме те за Венци в Англия. Господи, помилвай този човек. Ние ти благодариме, че си го развързали, освободил от насилието на дявола, но те молиме за съвършено очистване. И промисли за баща му, майка му и целия му дом и род. Те са мюсулмани, българо-мохамедани и ние те молиме, Господи, ето той се моли, ние придружаваме неговата молитва, целият му род да се обърне към теб, Исусе, за да бъдат спасени душите им. Сине Давидо, смили се за целият наш народ. Молиме те за сестра Цецка, Господи, благослови я и изцери я. Ето и лекарите помагат, но ние те молиме, разчитаме на Тебе за пълно божествено изцерение. Молиме те за Николай, молиме те, Господи, за Антуанет, молиме те за Сашо, молиме те за други брата и сестри, за Йонка. Господи, провести срещни ги с най-подходящите партньори в живота им. Ти си, Господи, сватовник и те молиме да ги събереш и да създадат истински християнски семейства, които семейства да царува мир и радост, щастие, да бъдат прекрасни семейства за примерно останалите. Молиме ти за Любо, Господина сестра, Здравка, да си намери той другарка. Молиме ти за Евгений, да си намери другарка в живота. За Данчо също в Швеция да си намери другарка. Господи, помилвай ги, това са наши брати и сестри. Молиме те за брат Петър в Финландия. Господи, бъди с него, помагай му и пази го от зли човеци. Мир давай в душата му, Господи, обърни. Сина му се е заблудил по некакви пастирки, ние те молиме да му отвориш ума да види истината и да се обърне към теб. Господи, молиме ти за брат Иван, за сестра Мария, мир и радост в техния дом. Молиме те, Господи, за Кирил, освободи го от този демон на хазарта, развържи го да познае истината. Много е хитър и нахален и зъл този дух на мамона. Развържи Кирило тоя дух, освободи го да не мисли за много богатства. Ти ще го благослови със здраве и сили и това е повече от златото. Господи, благослови Красимира и освободи от алкохола. Молиме ти за Красимир от Шумен. Промисли за него, освободи го от левхимията. Господи, милост за целият твой народ. Молиме те за сестра Ваня, за пълно и царя на кръка. Благослови сестра Галина, благослови децата й, внуци, зетюве. Молиме те за Тодор, съвършено освобождение, Господи, дай в душата му да настане мир и да бъде съвършено свободен и повече да не се поробва под човешко робство. Слава да бъде на името ти. Молиме те за Богина и нейните дъщери. За особено те молиме сега за нашата сестра, която е учителка. Господи, атакувате и учители, и директора да не говори на децата за Бога, да не им пее песни християнски. Ние те молиме да я защитиш, а тия учители и тия директори да ги смамреш, да се свестят и да се опомнят. Които се противат на Рождество Христово, Господи, тия директори ги смамри и ги отстрани. Намери им по-богата работа там прати християни, които да сеят и да носят Божието Слово, живата вода в душите на дечицата. Господи, благослови децата на България. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за Гинка и Цария съвършено я освободи от всякаква болка и страдание. Молиме те за Боримира, за майки, за целия им дом и род. Моля те, Господи, за сестра Йоанна, за пълно изцерение от щитовидната жлеза.
и благослови и труда и работата й, милост и за Кирил, пази го от лоши човеци, от лоши приятели, събери го с верни другари. Милост за Владимир, Господи, опази го от всякакво зло. Мир дай в душата и на Любомила, пази я от всяко зло. Пази я, Господи, бъди с нея. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те, много молитви са принесени за Петя. Молиме Те, Господи, докосни се до коляното, докосни се до окото й. Изцени това момиче, Господи, зарадвай майка му, зарадвай баща му. Господи, изцени го и помилвай го, слава Тебе. Благодариме Ти, Господи. Молиме Те сега за бабата на Естир. Ти си мощен и силен да я укрепиш, да стопиш ти образовани и разсейки по тялото. Но те молиме първо да прости всичките грехове, неправди и беззакония, да я очисти съвършено с Твоята кръв, да я умиеш, да я очистиш, да бъде съвършено чиста, да се представи пред Теб, когато се представя и да бъде спасена душата й и да наследи вечен живот. Благодариме Ти, благослови и баща и майка и на страстир, бъди с тях и самата нея я пази от всяко зло. Събирай я с вярващи, верни приятели и приятелки. Господи, пази я, молиме Те за младите, да ги опазиш, да ги благословиш, да ги ръководиш. Молиме Те за сестра Кристина, укрепи я в старините й. Моля Те за сестра Снежана, Господи, помагай в проблемите й. Моля Те за моята сестра и тая вече на възраст, немощна. Укрепи краката и силите й, Господи. Да я видим я пак между нас, да не се сърдат и други сестри и братя, които са били недоволни от това, че брат Христо ги снима. Ето той обещава, че няма да снима повече, да дойдат, да се върнат. Молиме Те и за сестра Нора, благослови я, помилва я, разреши проблема. Тя иска да работи некъде, да си намери подходяща, но по-лека работа, защото там в Фантастико са я заболяли и кости и стави. О, тежка работа и затова не желая да работи в тия вериги. Ти промисли за по-лека работа. Господи, и други, които желаят да работят, благослови ги. Ти виждаш в този град всички работни места, подходящи за Твоите чуда. Моля Те, Господи, и за работата на Димчо, на брат Светлио и на другите вярващи братя в това предприятие, техния началник и антихристи ги тероризират, клеветят. Ние Те молиме да ги защитиш. Мощен и силен си да защитиш децата си, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за всички наши сънародници. Молиме Те за Васко, за съвършено и черение, за Петко, за този брат Венци от Англия, за Данчо и за Краси в Швеция, за брат Никола и Росица в Чехия. Молиме Те за Хавина в Англия, също за подходяща работа. Господи, промисли, Ти знаеш всички подходящи за нея работи в Лондон. Моля Те да й помогнеш да си намери най-подходящата работа. Молиме Те за всички наши пръснати по целия свят сънародници, където и да са, и в Албания, и в Македония, и в Гърция, и в Турция, в Америка, Канада, Сингапур, по целия свят, нашите сънародници ги пази и помагай, Господи, пази ги от катастрофи, от гибел, ето стават бедствия по целия свят. Ние Ти благодариме, че няма загинали българи, нито в Гърция, нито в Америка, нито в Куба. Благодариме Ти след тия урагани. Ние Те молиме да ги пазиш и за напред.
В Твоите ръце ги оставяме. Господи, ние мислиме, че може би това е поради милостта, която беше оказана на Твоя народ Исуса и на тия 49 хиляди, макар че на брат Христо му се е казало, че вече е свършил лимита, но ние вярваме, че Твоя лимит не свършва. Така аз вярвам, че доброто, което е извършено на Твоя народ, то стои за векове и няма да се свърши и да изчезне никога. Но ние те молиме да опазиш народа ни, страната ни, макар че сме на последно место по жизнен стандарт, но и България има милионери и милиардери. И затова ти обичаш сиромасите, помагаш на сиромасите и затова те молим отново да не дадеш по мека зима. Тоя месец и следващия месец, за да може сиромашкият български народ да преживее по-спокойно. Сега те молим да чуеш нашите молитви за нашите роднини по плът, за нашите родове. Господи, ето ти привличаш към себе си, но некои трябва да ги представи и ние ги представяме всички мои роднини. От рода на баща ми, от рода на майка ми, привлече ги към себе си и прибавя ги към спасяващите се. От рода на бащите ни, от рода на майките ни, от братовчени и други, привлича ги към себе си и прибавя ги към спасяващите се. Господи, смили се на целия наш народ. Мир и радост дай в домовете ни. Ето, Господи, наближава Рождество Христово. Ние сме свидетели как много пъти бехме наказвани точно по Рождество Христово, точно по Възкресение, точно по Възнесение, точно на тия празници и се изпълнява Словото за това, че сме отстъпили от истината. И ти предупреждаваш чрез пророците, че ония, които са отстъпили, празниците им ще бъдат в траурни дни. Същото става и сега с Гърция. Гърция отстъпва от истината. Те бяха толкова твърди във вярата си, но започнаха да отстъпват. И ето идват бедствия върху народ, който отстъпва от истината. Ние те молиме, опази нашия народ. Опази територията на България от природни бедствия. Опази я от вътрешни и външни врагове. Господи, помилвай и опази домовете на християните. Слава да бъде на името Ти. Сега те молиме, Господи, Творец на Вселената, чуй нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало,
който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе ратнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден поред Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Святого Господа животворящия който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина, и който е говорил пред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, ето представяме тези дрехи, които символизират телата, душите и духовете на Твои раби, които са болни, страдат, измъчени. Ние те молиме да осветиш тези дрехи с Твоето присъствие, чрез Словото Божие, чрез Библията и Словото Божие, чрез молитвата на Твоя народ. Защото всичко се освещава чрез Божието Слово и молитвата. И ние те молиме, Душе на истината, животворящи Душе, Утешителю, придружи тези дрехи. Ти изпълва цялата Вселена. И ние те молиме да отидеш при всеки един, когато бъдат поставени тези дрехи върху телата им. Онези, които имат от изцеление, изцери ги, чрез силата на изцелението в Исусовото име. Онези, които имат нужда от утешение, утеши ги. Които имат нужда от насърчение и укрепване на вярата им. Насърчи ги, укрепи ги, Господи. Молиме Те за Твоето мощно действие върху тия човеци, които се надяват на Твоето помазание, Твоето присъствие и на Твоята сила. Поклон на святото Ти име. Амин. Само за една секунда да ви кажа. География антихристка и това на Стойко са срещу мен. По география? А, и на Стойко са срещу мен, че съм говорила за средновековето, ами то е свързано с Бога. Всичко. И отидоха на директорката да ме наклепят, не за стъклива директорката, няма да им говорим за Бог така. И сега и ще ме снима, и ще ме дам какво. Не бой се. Не бой се, ще видиш резултата. Така, ако има видение, откровения, ще бъдат изповядани. Останалите, разсъждавайте, моля ви се. Слушайте, разсъждавайте. За всеко нещо, когато Господ говори, има значение. И не подценявайте и откровенията, и виденията. Не говори на ръцете ли да мълча? Моля? Ако кажеш и говориш, ще говоря. Да ние имаме вибер начин. Както казваш, ваше радвам другите да разпреждават. Ела тук. Какво каже, това ще слушам. Защото пише да се покараваме един на други. Е, да, един на други. Стра Йоанна, май твоята кола, виждам тавана, сложен такъв багажник за ски. И две ски така сложени, че ще те носят повече, къде не да се пързавиш. Това виждам, това казвам. Давай, смело. Ами, не бой. За ските? Ще кажеш ли нещо за ските на района? Ами, не знам, не мога да кажа. Една изпързаря лукавя нещо. Пързаря, а ски? Ски?
Ски. А, ски, аз се разбрах за ски. Ски върху тавана на колата, виждам. Еми, да внимава да не се пързоли, да не я под пързола с хората нещо. Това означава. Заверете, брат Петре, не че е свършил лая. Лимита за това доброто условие на нашия народ, на евреите, лимита не приключва. Защото ние сме свършили, вече това аз по човешки го разсъждавам, ще го кажа, но да ме коригирам. Да, като лимит. Ние сме да правим добро и ти, както каза, извинявам, брат Петре, аз да кажа, че царя е в основата на всичко. Царя, ако е казал, ще да взема, царя казал не. Така е разбрах, като обясняваш. Ама това е истината, няма какво да се лъжем. Добре, приключим, да не го разводнявам. Той е бил он е казал. Ако беше казал царя, да карайте ги в Германия, край. Това ще защото ще... от тогава са колко години? Ама въпреки всичко, 40. Това благословение идва върху България. И те са благодарни. Затова ви казвам, като отидем в Израел, те ни посрещат като техни сънародници. За това, че сме... 70 и няколко години вече ние трупаме грехове, искаме заради това. Ема, не, така ви се, брат Христо, не можем и ние греховете нашите да ги изкупиме с някакво добро. Греховете се изкупуват с кръвта на Исус. Край! Той всичкото може да изкупи, ама кога ги изповядва. И когато каза тук, че за това моля снимане, за снимането, да. За тези, които се страхуват и които се засрамват от това снимане, да си прочитат стиховете, където Господ Исус Христос казва така. Който се засрами от мене, ще се засрама и аз в царството на Отца. И други също. В Откровение пише, който се страхува вън са страхливците и всички останали там. Та си прочитат и не си хубави да разсъждават. Аз само казвам без да коментирам. Е, аз трябва да разсъждавам. Ние повтаряме едно и също нещо. Когато дойде, напомнете го, нова душа и ние я снимаме и я покажем, това е добре дошло за антихристите. Кому помагаме? Веднага ще я подгонат, ще вземем всички мерки да я върнат назад. Помагаме на духа на антихриста. Аз ви казвам това истина. Казвам ви нещо, което се случи с мен и с сестра ми. Отиваме в една църква и пастира пита, ти къде работиш 6 септември? А ти, аз съм в радиото. А, браво! И на другия ден сестра ми свърлиха от радиото, нали? А мен ме подгониха като империалист. Гонат ме да ме унищожават. Ето това е предателство. И затова някои хора, които за първ път влизат, не желаят да ги снимаш. Който се страхува? Който се страхува, който е утвърден във вярата. Ама който за първ път чете Евангелието, за първ път идва на църква, трябва да го пазиме, а не да го покажем пред света и неговите родини, неговите врагове, така, о-о, е, той е християнин, айде вънка от училището, айде вънка от предприятия. Ставаме предатели, разбери го. Знам ли съпруг, който 10 години не иска да работи, има две видения. Слушайте за оня съпруг, който не иска да работи. Първото ще го кажа сега, другото е след известно време. Защото ти се молил два пъти. Единия път, като го каза, имах видение и втория път, като се моли, пак имах видение. Значи първия път има едни ракети, военни ракети, дълги, далекобойни, които се возят на ремаркета с военни автомобили влекачи, но на ремаркет. И виждам как се изстрелва такава далекобойна ракета. Ами Господ ще подейства от този човек. Ето това трябва да правите, като го мързи той или он, предлагайте го Господ, че му помогне да си намери работа. За тази сестра, която е болна от рак, значи, виждам, ти си бил в инструментален цех, знаеш какво е струк. Струк, да. С патронник на струга. Виждам как патронника се върти, ама не виждам да има нещо в патронник. Само се върти патронник. За празен път. Да. За
този човек, който... Чакай малко. Да. Може ли да говори баба ти? Да, да. Говори, нали? Може, да. Тя моли ни се, вярваща ли? Да, обаче това въртение на празен ход не е хубаво. Да. Нали? Това... Струга, нали, там се върти това, как се казваше? Да. Патронник. Патронника се върти на празен ход. Нещо по-задълбочено да й поговорите. Замисли се, бабо. Помисли. Извикай към Бога. Всеки човек е съгрешавал. Реши си тук, Господи, това направих, прости ми греховете, защото е много важно да каже директно какъв грех е извършил, за да има нещо в патроника да е вързан, за да се обработва нещо. Иначе молитвите, ако са формално, нали, няма да имат резултат. Формално, нали, изпеваме си песента по мирния договор или, да речеме, символа на вярата или нещо друго. Да се задълбочиме в това, което го говориме. Така, намери начин да й кажеш. Добре, кажи по-друга. Да, човек, който иска да има спокоен сън и да бъдат премахнати будежите в сърцето... Оримира. Да. Значи, на военните паради се движат военни автомобили от различен вид. Обикновено са по 3-4 в редица и така виждам катюши. По няколко реда катюши се движат в стройни редици напред. Има изпратени много молитви, но той трябва да свикне на казармена дисциплина. Не може да си лега в 5 часа сутринта и вика не мога да спа. Дисциплина. Казармата 8 часа в леглото. Свири там звънеца или тървата и там. Всичко е лего и миру. И сутринта 5 часа си бодър, наспал си се, скачаш. А ние легаме в 12:01 и викаме, не може да спиме. Как ще спим? Сестра с миома. Нали имаше миома? Да, има. И още нещо, но за миомата специално. Виждаме, виж там на духалката свети една лампа. Да. Е, само че онази е червена, тази е оранжева, она е червена лампа. Червената лампа има някакво предупреждение. Трябва да изповяда. И да изповяда греха си. И тогава нещата се оправят. Аз съм свидетел на такива сестри с бучки на гърдите, с миоми. Направих това, еди какво си направих и до там. И болестта е чест. За този съпруг, който не иска да работи, го виждам зад дебела решетка. Значи е такива дебели железа, наредени и той стои зад тях. Знаете какво каза Господ на оня? Ленивия слуга. Лениви слуго. Не трябваше ли да дадеш парите ми в банката да си ги взема с лихва? Вържете го и хвърлете го при неверни. Мързела е равно на неверни. Така. За Пантелей виждам го облечен в национална носия с гугла на главата. С национална гугла. Е, тя... Тя си е гугла, такава кожена. Кожена. Но има и национална носия. Има много често мъжете са с шапки, с такива гугли. Бачо, сеща си за какво става?
има шапка на главата. Под пагон си, бе, човек. Под пагон си, има шапка на главата. Добре, после ще го. Подчекал. Подчекал. А, не чекал, под шапка, не подчекал. От шапка бе, Панчо. То горе-долу е също. За Петърчо, който е с мултиплена склероза, го виждам да кара колело. Дай Боже. Така. За Цетка, за изтерение, за тебе. Опашката на голяма риба, се вижда. Не знам, кога е голяма риба, но не се вижда предната част, само опашка. Може би да е риба. Цецка може да е тая голяма риба. Нали знае, че рибите са християни? Да не би да ти бяга църквата нещо. Или събрани. Не бягаме. Да ти обягванеш. За търсещите партньори, аз многократно съм го казвал и сега ще го кажа. Да организираш събрания на неомъжени и неженени хора. Ей, ви има такива събрания, но тук за 5-6 души какво събрания? Няма значение. Така. За Кирил. Хазарт. Да, с хазарта. Значи виждам една зала. Такава хазартна зала. А там знаете, че светът се длини, въртат се разни работи. А такова нещо виждам в момента. За директорите и учителите, които са против Бога. Значи виждам един мъж, явно е директор. С лепен към остатък. Трябва да му бъдат затворени остатък. Те не знаят къде отиват. Обаче Министерството ги кара да учат децата за произхода на човека според Дарвин, според други лъжи. Доказали са това, доказали са това. 5 милиона години маймуната станала на човек, само че не могат да докажат къде е опашката на маймуната. Така, за Владимир да бъде запален от всяко зло. Значи виждам го, че държи една двуцевка пушка, обаче държи надолу към земята и върви калеко приведен. На лов ли е? Какво прави, не знам. На лов? Неква... Може би, не знам. Така да е. За сестра да бъде очистена. За... За сестра Ани. Сестра Ани я виждам облечена в такава, има най-различни носи, но с един такъв бял шал и има едни такива орнаменти, които стоят на челото. Те се слагат такива. Да, това е пак някаква национална носия. Но... Я виждам облечена... Еми, тя е националистка. Бъркалина, която го търси по-подходяща работа. Значи виждам едно английско такси, това са едни големи черни автомобили, които са от много години. Те са емблемата на лондонската лозва. Може да в таксиметрови служби да работи нещо, не знам. Ето кол-центровете пак се седи на стол, така че няма как да е така. Нещо друго е това. Таксито показва вид движение. Обслужването нещо. Обслужване на население.
Така, по повод на спасяването на българските евреи, няма лимит за извършеното, за извършеното добро от българите. И то няма да, няма да се ограничи спрямо българския народ от това, което се извърши. Ако извършите добро, то не изчезва. Той, ако вършиш добро, не се ли забелязва, говори Господ на край. Ако вършиш зло, греха е на вратата. Вършиш си зло, греха е на вратата. Вършиш си добро, Господ го забелязва. Той знае всичко. Но нема пазарлък при Бога. Направих такова добро, за да ми направиш, нали, направих това добро на Панталей, за да ми направиш на мен. Такива сметки при Бога няма. Правиш добро и не се интересуваш. Забравих в понеделник да кажа нещо, едно така откровение, може би е като мои мисли, но понеже стана тежко земетресение в Иран, а Иран произвежда или ще произвежда ядрено оръжие. Еми Господ вижда и почва да ги тресе. Руснаците направиха ядрена централа там, но ми се казва и така по мое откровение, че онези, които конструират ядреното оръжие, ще загинат преди да бъде изпробвано това ядрено оръжие. Така че може и да не бъде изпробвано. Ами това ще стане и с Северна Корея, ако не се укрутат. Така, за дрехите тече струя вода отгоре, така, от тавана. Осветени са дрехите, занесете ги с вяра. Не сте си ромаци, вие, които вярвате в Бога. Амин. А за тази сестра, за която ставаше въпрос, виждам една кула, обаче малко по-мирно съм писал. Да бъде очистена. Мога да очистим нещо. Ами да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С църквата му на това място, Амин. В България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века, Амин. Става въпрос за сестра, за майка и за баща, и който е предложил, виждам акула.